слава да бъде на името Ти, всемогъщи, триединни Боже, че ни опази живи и здрави през миналата година, че ни подаряваш и днешния трети ден на новата 2015 година. Молиме Те да ни помогнеш през новата година да живееме угодно на Тебе и за наше здраве, защото всичко това, което Ти си ни изпратил чрез Моисей и пророците, чрез Твоя единороден син и евангелистите и апостолите, всичко това го правиш за наше добро, за да ни бъде добро и да живееме тук дълго на земята и във вечността да бъдем с Теб, Господи. Това Те молиме, помогни ни да вървиме по Твоите стъпки, Исусе, да наследим вечния живот. Ние изповядваме, вярваме. Тази вечер ще си спомним за Твоите страдания, за Твоите мъки, за това, че Ти можеше да изтребиш цялата земя, но трябваше да се изпълни писанието. Беше послушен до смърт заради мен и моите брати и сестри. Ти се остави да бъдеш предаден от един Твой ученик, за когото се грижеше. Ти сам се предаде и му помогна да не извърши това зло, като излезна напред и каза: аз съм. Но той, за съжаление, предаде вярата си за 30 сребърни капазини и нас да не се продадем или предадем по някакъв начин, но да оставим верни до край, за да наследим вечния живот в Христа и Исуса, да бъдем винаги с Тебе и с Твоите свети, винаги да бъдем с Тебе и с църквата Ти, Господи, и тук на земята и в небесата. Затова Те молиме, благослови ни сега, помогни ни, дай ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за слушане, благодат за говорене, благодат за служение. Господи, без Твоята благодат нищо не можем да сторим и ще бъдем само едни книжници и фалшиви лицемери, ако Твоята благодат не е в сърцата ни. Затова Те молим, изпълни с сила и с благодат да бъдем бодри и будни през това богослужение. Ние Те молим за нашите брати и сестри в България и по целия свят, християните, които се събират в Твоето име, които четат Твоето Слово, които викат към Тебе за помощ. Особено Те молим за тия, които са в отеснение при страните, където преследват Твоите чуда. В Ирак, в Сирия, в Северна Корея и на други места, в Индия, в Сингапур и на други места, Индонезия, в Нигерия, Господи, там преследват Твоите деца и ние Те молиме, давай им тройна и стократна благодат, за да могат да устояват до край. Господи, помилвай нашите поплът, роднини, близки, привлечи към себе си. Господи, опази България от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Опази страната ни и града, в който живеем. Благослови, Господи, нашите брати и сестри в Русия, Украина и образови управниците да се помират, защото се избиват братя. Също Те молиме за Израел и Палестина. Господи, вразумявай ги, за да не падат мъртвци, но да живеят в мир. Молиме Те, Господи, мир за България, мир за София, мир за Израел, мир за Йерусалим, Господи, мир за Киев и мир за Москва. Вразуми ги, Господи, помилвай ги, слава Тебе. Благослови, Господи, децата на България и опази ги да не се отклоняват нито наляво, нито надясно, да не се заребяват с алкохол, цигари, наркотици и други отрови, да не тровят телата и душите си. Господи, вразумявай родителите им, слава да бъде името Ти. Молиме Те, присъствай на това наше събрание, животворящи души святи, оживявай душите и телата ни, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, слава Тебе, помилвай ни с нас, между нас остани и Ти ръководи това събрание. Душе на истината, слава Тебе, Господи, благодариме Ти за Твоето обещание, че където двама и трима събрани, Ти си там посред нас. Ние Ти благодарим, че си дошъл с Духа Си, не Те виждаме, но Те усещаме и затова Те молиме, остани
с нас до край. Амин. Върши Бог чудеса. В папките има. Защо не става чудеса, както някога? Но вярвай днес в тази земя, Бог върши чудеса. Рождествената, защото голяма част от християните ще празнуват Рождество на 6 януари. Това са Русия и там някои други старостилци. Овчари пазят нощна стража. Пазят нощна стража в небето много звезди. Една се спуска по нищо слеза и силно, силно гласи. Миг пред овчарите застава пратеник от небеса. Радост не взема и залива от Бога е радоса. Ангелът Божий с радост говори, нося ви блага без. Спасителят на всички хора, Исус роди се днес. Малък е този град Давидов, малък е Витлеем. Но е на радост на мир носител от Бога благословен. Там планината малко къщи, това е бедно село. А в селото малка църква, църква да е Бог. Малко село, то църквата малка, малък е видле. Има в душата радост неземна всеки
и Твоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си не сотвори, той става битлен. Святия Дух се му проговори и ще благослове. Малък е този град Давидов, малък е битлен. Но е на радост самим носител от Бога благословен. Кажете ви една песен. 8-3. Би ми се умит кръвта. Опит в пресвятата кръв на Христа, стал на Него, уповай, ще бъдеш чист и ще станеш побял от сега. От кръвта на Христа бил ли си ти умит от греха? Алилуя, дали дрехите твои са без греха? Бил ли си ти умит от греха? Дали ходиш всеки дневно с Христа? Бил ли си ти умит от греха? Колко? 88. Има сила. Има сила, да. Чудотворна мощ, как та, на Христа.
652. Кой Бог е велик? Да, отдавна ли сме е това? Четене на Божието Слово, ще прочетеме 18 и 19 глава според Евангелието на Йоанна.
за тия събития, които ще си спомниме след това. След като се помоли Гециманската молитва, градина, Гециманската градина с първосвещеническата застъпническа молитва за нас, Господ Исус Христос, отиде след това, тръгна от Гециманската градина и отиде оттатък потока Кедрон, той е долу ниско до Гециманската градина и този поток разделя и Йерусалим и Гециманската градина. Като изговори това, Исус излезе с учените си отвъд потока Кедрон, където имаше градина, в която влязоха той и учениците му, а Юда, който го предаваше, имаше това, знаеше това място, защото Исус често се събираше там с учениците си. И тъй Юда, като взе една дружина войници и служители от главните свещеници и фарисеите, дойде там с фенери, факли и оръжия. А Исус, като знаеше всичко, което щеше да го сполети, излезе и им рече: «Кого търсите?» Отговориха му: «Исуса Назарянина!» Исус им каза: «Аз съм!» С тях стоеше Юда, който го предаваше, и когато им каза: «Аз съм!», те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: «Кого търсите?» А те рекоха: «Исуса Назарянина!» Исус им отговори: «Казах ви, че съм аз, и тъй, ако мене търсите, оставете тези да си отидат, за да се изпълни думата, казана от него: „От тези, които си ми дал, не изгубих ни един“. А Симон Петър, като имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеник и му отсече дясното ухо, а името на слугата беше Малк. Тогава Исус каза на Петър: „Сложи ножа в ножницата, чашата, която ми даде Отец, да не я ли пия?“ И тъй дружината, хилядникът и юдейските служители хванаха Исус и го вързаха. И заведоха го първо при Ана, защото той беше тъс на Каяфа, който беше първосвещеник през тази година. А Каяфа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че по-добре един човек да загине за людите. И след Исуса вървяха Симон Петър и един друг ученик. И този ученик, като беше познат на първосвещеника, влезе с Исуса в двора на първосвещеника, а Петър стоеше вън до вратата. И тъй другият ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе, така за на вратарката, и въведе Петър. А слугината, вратарката, каза на Петър: „И ти си от учениците на този човек“. Той каза: „Не съм“. А слугите и служителите бяха наклали жарава, защото беше студено и стояха да се грееха, а и Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеникът попита Исус за учениците му и за учението му. Исус му отговори: „Аз говорих явно на света, винаги поучавах в синагогите и в храма, където всички юдеи се събират. И нищо не съм говорил скришно. Защо питаш мене? Питай онези, които са ме слушали, какво съм им говорил. Ето те знаят какво съм казвал“. Когато каза това, един от служителите, които стоеше наблизо, удари плесница на Исус и рече: „Така ли отговаряш на първосвещеника?“ Исус му отговори: „Ако съм казал нещо зло, покажи злото, но ако добро, защо ме биеш?“ Иоанн го прати вързан при първосвещеник Каяфа. А Симон Петър стоеше и се грееше и му казаха: „Не си ли и ти от неговите ученици?“ Той отрече, казвайки: „Не съм“. Един от слугите на първосвещеника, сродник на онзи, на когото Петър отсече ухото, каза:
Налите видах аз в градината с него и Петър пак се отрече и на часа пропя петел. Тогава въведоха Исуса от Каяфа в преторията, а беше рано, но самите не влязоха в преторията, за да не се осквернят, та да могат да ядат паската. Тогава Пилат излезе при тях и каза: в какво обвинявате този човек? В отговор му казаха: ако не беше той злодеец, не бихме го предали на тебе. А Пилат им каза: вземете го вие и го съдете според вашия закон. Юдеите му рекоха: на нас не е позволено да умъртвим никого, за да се изпълни словото, което изрече Исус, като даваше да се разбере с каква смърт щеше да умре. И тъй Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и му каза: ти юдейският цар ли си? Исус отговори: от себе ли си, от себе си ли казваш това или други са ти говорили за мене? Пилат отговори: че аз юдей ли съм? Твоя народ и главните свещеници те предадоха на мене. Какво си сторил? Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите, а сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза: тогава ти цар ли си? Исус отговори: ти право казваш, защото аз съм цар. Аз затова се родих и затова дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Пилат му каза: що е истина? И като рече това, пак излезе при юдеите и им каза: аз не намирам никаква вина у него. А у вас има обичай да ви пускат по един на паската, желаете ли да ви пусна юдейският цар? Тогава те пак закрещяха: не този, а Варава. А Варава беше разбойник. Тогава Пилат взе Исус и го би. И учениците сплетоха венец от търни, наложиха го на главата му и като му облякоха морава дреха, приближиха се при него и казваха: здравей, цар юдейски! И удряха му плесници. Тогава Пилат пак излезе вън и им каза: ето, извеждам ви го вън, за да познаете, че не намирам никаква вина у него. И тъй Исус излезе вън, носещ търнения венец и моравата дреха. Пилат им каза: ето човека. А когато го видяха, главните свещеници и служители извикаха: разпни го, разпни го. Пилат им каза: вземете го вие и го разпнете, защото аз не намирам вина в него. Юдеите му отговориха: ние си имаме закон и по този закон той трябва да умре, защото направи себе си Божи син. А Пилат, като чу тая дума, още повече се оплаши и пак влезе в преторията и каза на Исуса: ти откъде си? А Исус не му даде отговор, защото Пилат му каза: на мене ли не отговаряш? Не знаеш ли, че ако имам власт, че имам власт да те пусна, имам власт да те разпна? Исус му отговори: ти не би имал никаква власт над мене, ако не бе ти дадена отгоре. Затова по-голям грях има онзи, който ме предаде на тебе. Поради това Пилат търсеше начин да го пусне. Юдеите обаче викаха, казвайки: ако пуснеш този, не си кесарев приятел. Всеки, който прави себе си цар, е противник на кесаря. А Пилат, като чу тези думи, изведе Исуса вън и седна на съдийския стол, на мястото наречено каменно настлание, а по-еврейски гавата, по-гръцки литостротос. А по-еврейски гавата. Беше денят на приготовлението за паската около 6-я час. И той каза на юдеите: ето вашия цар. А те извикаха: махни го, махни, разпни го. Пилат им каза: вашия цар ли да разпна? Главните свещеници отговориха: нямаме друг цар, освен кесаря. И тогава той им го предаде да бъде разпнат. И така взеха Исус и той сам, носейки кръста си, излезе и дойде на мястото, наречено Лобно, което по-еврейски се казва Голгота, където го разпнаха и с него други двама от едната и от другата страна, а Исус по средата.
А Пилат написа и надпис, който постави над него на кръста, а написаното бе Исус Назарянин, юдейският цар. Този надпис прочетоха мнозина от юдеите, защото мястото, където растнаха Исуса, беше близо до града и написаното бе по-еврейски, по-латински и по-гръцки. А юдейските главни свещеници казаха на Пилат, не дей писа юдейски цар, но самозвания юдейски цар. Пилат отговори, каквото писах, писах. А войниците, като растнаха Исуса, взеха дрехите му и ги разделиха на четири дела. На всеки войник по един дел. Взеха и ризата. А ризата не беше шита, а изтъкана цяла отгоре додолу. Тогава те рекоха помежду си да не я раздираме, а да хвърлим жреби за нея, чия да бъде. За да се изпълни писанието, което казва, разделиха си дрехите ми за облеклото ми, хвърлиха жреби и тъй войниците направиха това. А при кръста на Исуса стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус като видя майка си, ученика, който обичаше, който стоеше близо, каза на майка си, «Жено, ето сина ти». После каза на ученика, «Ето майка ти». И от този час ученикът я прибрал от дома си. След това Исус като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, каза, «Жаден съм». А като беше сложен там съд пълен с оцет, натъкнаха на Исопова тръстика една гъба напоена с оцет и я поднесоха на устата му. Исус като прие оцета рече, свърши се! И наведе глава и предаде дух. И понеже беше приготовителен ден то, за да не останат телата на кръста в съботата, защото на събота беше голям ден, юдеите помолиха Пилат да им пребият пищалките и да ги вдигнат оттам. Затова дойдоха войници и пребиха пищалите на единия и на другия, които бяха разпнати с Исуса. Но когато дойдоха при Исуса и го видяха, вече умрял, не му пребиха пищалите. Обаче един от войниците прободе с копие ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И този, който ви да свидетелство, затова и неговото свидетелство е вярно. И той знае, че говори истината, за да повярвате и вие, защото това стана, за да се изпълни писанието. Кост негова няма да се струши. И пак на друго място писанието казва, ще погледнат на него, когато прободоха. След това Йосиф от Ариматея, който беше Исусов ученик, но таен, поради страха от юдеите, помоли Пилат да му позволи да вземе Исусовото тяло. И Пилат позволи. И той дойде и вдигна тялото му. Дойде и Никодим, който бе идвал по-рано при него нощем и донесе около 100 литра смес от смирна и алоя. И тъй взеха Исусовото тяло и го обиха в плащаница с ароматите според юдейския обичай на погребене, на погребане. А на мястото, където бе разпнат, имаше градина и в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там положиха Исуса поради юдейския приготовителен ден, защото гробът беше близо. Амин! Я може да седим. После остани и се уважи. Беше много отдавна, току-що бех повярвал. И бех ходил на в Евангелската църква доктор Лонг. И оттам тръгнаха двама младежи заедно с мен, запознахме се и тръгнахме към градинката на света София и оттам по улицата към кино.
в сел Лепски и по улицата един от студентите ме попита: защо вашия Господ не направи нищо за спасяването на един от своите ученици? И аз го попитах: за Юда Искариотски ли става дума? И той каза: да. Аз още не познавах писанията, не бех чел Библията. И изведнъж дойде тая мисъл в мен. Всичко направи. Какво направи? Първо каза: един от вас ще ме предаде. Той трябваше да разбере, че Исус знае за неговите намерения. На когото затопя, залъка и му дам. Той е. И той затопи и му даде втори път. И трети път, когато той беше дошъл вече да го предаде и беше взимал парите, Исус излезна напред и попита: кого търсите? Исуса Назарянин. Аз съм. Защо трябва да го предам? Защо трябваше да го предам? Аз съм. И той замълча. Той е студент. Но в мен остана той спомен, че хората обвиняват Исус, защо не е спасил Юда Искариотски. Еми, какво да го спаси? Той го предупреди. Затова и ние християните не трябва да се криеме, когато ни питат: аз съм, християни съм. Какво вярваш? Вярвам, че Исус е Син Божий. Вярвам, че е умрял на Голгота на кръста за моите грехове и е възкръснал за моето оправдание. Тая изповед, тая изповед ни дава врата и вход в небето. Пред човеците, не пред вярващи, пред невярващи, когато ни попитат. Разбира се и пред вярващите, които не ни познават. Задължени сме, запомнете това, защото Исус не казва случайно: ако някой се оплаши или засрами да признае името ми пред човеците, и аз ще се засраме от него и няма да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. Много е важно да сме готови да изповядаме името на Исус и просто да кажем: аз съм християнин, нищо повече. Аз съм християнин, да не се плаши. Защото има много тайни християни, като Никодим, като Йосиф и така, но Господ иска да не се плашим, да не се страхуваме, а Той е силен, който ние четахме. Т.е. пяхме тая песен, че Господ дава сила, за да може да го изповядваме. Ние миналия път говорихме за неговата молитва в Гециманската градина, за първосвещеническата молитва, какво можехме да добавиме от повече от това, което Исус е казал: Господ да ни пази, да ни опази от света, да не ни вземе от света, но да ни опази от света. Но за съжаление много християни не искат Бог да ги опази, сами отива там и мисля, че в света ще намира щастие и след това обърква живота си за цял живот. И след като свърши тази молитва, за която, нали, един от евангелистите казва, че потам остана като, пише като капки кръв, но някои проповядници казват на капка, капки кръв, а като кървава пот. От такова напрежение, което той трябваше да понесе върху себе си. Не толкова смъртта, за него смъртта не беше нещо, кой знае какво. Той знаеше, че ще издъхне, човек отива при Бога. А от товара на моите грехове, мили брати и сестри, и на вашите грехове, които той понесе на гърба си върху себе си. Знаете ли колко е болно, колко ни боли нас, колко ни боли нас, когато ни обвинят несправедливо. Обвиняват ни несправедливо. И казват: ти си откранал 100 лева. Ма не съм ги откранал. Не, откранал си ги. И трябва да ги върнеш. Ние сме готови да се биеме до последната капка, къв, че сме невинни. Невинни сме.
ние сме невинни. Или пак ни наранат, или говорите на некој човек истината и му кажа, това е така, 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 така. Той ви слуша, слуша и накрая казва, това не е вярно. Какво става с вас? Удар върху вас. Как може да не е вярно? Аз говоря истината. А тук Исус трябваше да понесе моите грехове, моите задължения. Вашите и то на целия свят. И трябваше да каже, ето ме Господи, принеси ме в жертва. Има много случаи от живота на християните. Има един, аз знам, че много така евангелски християни и православни християни говорят малко с ирония, с подигравка на католиците, че те не са истински християни. Че те са номинални християни. Че те почитат, не почитат Исуса, а почитат папата, почитат майката на Исус Дева Мария и така нататък. Но по делата ни ще ни познаят. В един концлагер, не съм сигурен кой беше концлагера, дали Бухенвалд или друг концлагер, двама затворници избягали. Тогава германците строяват затворниците и казват, заради ти избягалите 10 души трябва да умрат. Стройте се, строяват се. Пребройте се, първи, втори, трети, четвърти и така нататък. И този германец казва, втори номер, седми номер, девети номер и така нататък, да излезнат напред. И те излизат. Вие ще трябва да умрете заради ония, които избягат. Тогава един от затворниците казал, може ли аз да застана на мястото на този човек, защото той има 4 деца, има семейство. Аз нямам ни жена, ни дете, никоте, нямам жена, нямам никой. Нямам си никой. Ще умра и ще отида при Бога, защото аз съм християнин. Аз съм католически християнин. Полски, поляк. Офицерът казал, много благородно. Чудесно. Много благородно. Върни се ти в строя, а ти излез на негово место. Изкарали ги на плата и ги разстреля. И сега казват, че в тая килия, където е бил заточен или изпратен в затвора този поляк, който се казвал Папилушко, доколкото си спомням, винаги има свежи цветя. Там минават хората и казват истински християни. Християнина трябва да бъде жертвен. Христос пожертва себе. И християните трябва по нещичко да пожертваме. И сега ето една наша сестра е паднала от леглото, чупила си е тазобедрена състава, направена е операция, но тая операция трябва да бъде платена. Тя има на блок 200 лева, но не може да ги изтегли. Тя вече е оперирана. И така ние трябва да дадем от себе си нещо за сестра Елеонора, която седеше е там. Вие я знаете. И сега сестра Елеонора е в болница, оперирана е. 360 лева за операцията и 50 лева за линейката. Че линейката трябва да я докара обратно. Така че нещо да пожертваме и ние мъничко за сестра Елеонора. Тя може да бъде според мен или според вас най-лошата християнка. Ама Исус умря за лошите. За мен е лошия. Умря и каза, то Петър Велев е много лош. Но аз съм умрял за него.
И когато ме преследваха там в работата, моя директор ме гонеше и ми пускаше една след друга заповеди за наказание. Фалшиви, лъжливи, много ме болеше, защото беше лъжа. Наказвам те, защото си ме псувал. Никога не съм псувал бе човек. Аз съм християнин и въобще и така гнила дума до устата ми не излиза. Не, наказвам те. И тогава Исус каза, много е лош това Петър Велев, обаче аз ти казвам, директоре, спри да го преследваш, защото ако не спреш, ще умреш. Господ ми даде видение, че му е говорил на директор. Той обаче в сена го видях, че казва на Исус, как ще стане тая работа? И след няколко, един-два месеци, срещнах един колега и той казва, директора внезапно почина от инфаркт. Ни един от тия, които си ми дал, няма да изгуба. Ни един от вас, най-лошите. Най-лошия е сигурно брат Христо и Димчо са двамата най-лоши, които се отправят. Обаче Исус е платил цената за греховете на брат Христо и на брат Димчо. И когато дявола се препира, ще кажа, ето ръцете ми, ето раните ми, Сатана, махай се от Христо, марш от Димчо, махай се от там. Нашата мярка е една, а Божията е съвсем друга. Има един случай, когато... Това случай също е действителен. Станало е в Русия. Сбиват се там в кръчмата някакви хора и един млад човек убива, удра някакъв човек и другия пада и умира. Но той имал няколко деца и семейство. Освен това имал брат-близнак, който бил на друго место. Когато научил брат му, че е извършил това зло, той отишъл в дома на брат си и когато дошли да го арестуват, излезнал той. Излезнал той, арестували го, осъдили го, разстреляли го, но он си останал. А къде сме ние? Ако ни изложат с 10 стотинки на пазара, скачаме и ми каза, о, къде ме търсиш ти мене? Аз съм си направил сметката предварително. Какво може да пожертваме? Какво да пожертваме за Исус? Ето има сега момента, пожертвате нещо за сестра Елеонора, всичко да мине благополучно. Но след няколко дни ние ще вземеме, там говорихме с Библейска лига, не лига, Библейското дружество, от библиите, които така пожела дарителя, да бъдат от този православния превод, който е напечатан в Китай и Библейско дружество ги разпространява. И ето този човек извади и даде тия пари и каза 10 библии да се раздадат на този народ. И вместо да даваме за разни лъжливи играчки, да даваме на децата пари за бомбички, което е престъпление, и тия деца правят бомбичките по други деца. И имаше миналата или по-милата година на един човек му отрезаха и ръката от тия бомбички. Дайте вместо на бомбички, купете една Библия, подарете я на някой човек. Подарете му я. Некой близък, роднина. Той може да я сложи в библиотеката и както ние казваме, седи там, ама няма полза от нея. Но ще дойде време, когато ще я пипне и ще я вземе, защото ще дойдат в живота на хората. Има и тъмни дни. Има весели дни, но има и тъжни дни. Има празнични дни, но има и трагични дни. Има и дни на траур. Тогава
човека ще бръкне там, ще вземе Библията и ще почне да чете. Казвам това, защото от опит ми го казвам, моята сестра и подарили един нов завет. Тя го отворила вкъщи и почнала да чете. Той я роди, той он я роди, той и тя каза, мама, какво ме интересува, кой кого е родил, бе? Това нито ги знам, ни ги познавам. Ни ги знам, ни ги познавам, кой кого родил. Затворила и я служила там, в библиотека. Но когато нейният съпруг си премина, внезапно, тя като попарена, нали, той трябваше в 2 часа да отиде на работа и когато го бута там, взет им, ставай да отидеш на работа, той заспал. Както си е легнал, така е заспал. Инфаркт. И аз като чух, викам, дано да не е верно, дано са с бархали, дано е друг Тодор, обаче за съжаление е верно. И тогава Господ я нуди там да вземе Евангелието, да чете и почва да чете. В света много скърби ще има. Ще минете през много скърби. Това е истината и за нас тук. Всеки от нас е минал през някакво изпитание, някаква скръб, нещо се е изключило. Премежди е ли? Усетил си, че нещо става. Той те опази от катастрофата, другите загинаха, ти остана жив. И така нататък. А можете ли да си представите каква скръб изтърпя Господ Исус Христос в Гесимане и на Голгота и на кръста, когато трябваше да вземе чуждите грехове? Ето тия примери, които ви казвам за Папилучко и за този близнак, руснак. Ние се възхищаваме от тия човеци, че са вземали вината на други човеци. Вината. А Исус взема вината на целия свят и се натовари с тая вина. А беше съвършенно невинен. Съвършенно невинен. Колко е важно за семействата, когато единия нещо е сгрешил, другия го напада или пък не е виновен, но го подозира в нещо и той каже, добре, добре, виноват. Казармата не може войника да се оправдава. Няма там оправдание. Идва командира и казва, направил си това и това. Вадена арест. Войника може да каже само, виноват. Само това има право да каже. Виноват, сваля колана и заминава в арест. Виновен, невиновен, това е. Така е казармата. Ема ние църквата не сме казарма. Ние не сме казарма, но ако можехме да казваме виновен съм, нещата беха, щеха да бъдат много по-добри в семействата, много добри между приятелите, ако човека може да каже да, аз съм виновен. Много ме заболя, когато един ден слизах по стълбите на църквата Бачо Киро, посочиха ме там някои хора и казаха, той, дето слиза по стълбите, е болшевистски агент, комунистическо куче. Така ме заболя, че ни ми удариха по главата. Разсърдих се, само имаше там един брат Трайчо, той ме познаваше и се обърна към те и каза, да се покаяте, не го познавате, да се покаяте. Отидах си дома, боли ме, викам, Господи, какъв болшевишки агент, нисъм член на партията, нито я величая тая партия, откъде на къде е болшевишки агент. Обаче това е положението. Болшевишки агент, мислих, мислих, мислих и накрая си казах, аз съм си виновен. Дал съм им повод да мислят така. Аз съм дал повод. Защо съм дал повод? Защото станах и казах, брати и сестри, да се молиме за Русия и Украина. Това беше по това време. Преди промените ми. Така говори, Господ ми говори, молете се за Русия и Украина. Естествено, тая информация, която аз получих от Святия Дух и вярвам, че от Святия Дух, защото сега виждате какво става с Украина и Русия. Избиват се братя. Обаче ми отговориха,
ще се молиме за Русия и Украина. Ние оправихме България, па сега и за Русия ще се молиме и за Украина. Но аз ви казвам, молете се за Ирак и за Сирия. Там мой и ваши братя ги трепат като кучета. Избиват ги. Молете се. Нашите молитви ще отидат горе при Бога и Господ ще заповяда да се променят нещата. Да се променят нещата. Представяме ли си тежеста, която Исус е понесъл за съвършенно невинен? Бидейки човек, прави себе си Бог. Ами Бог е. Бог е. Можеш ли човек да възкреси мъртъв от 4 дни в гроба? Човек можеш ли да го направи? И сега, точно на Рождество Христово, за некакви чудотворци езически, които също били и лекували болни там, гръцки измислени богове, и те били като Исус Христос, обаче нещо им попречило така, че те не могли да се така да се изяват като Исус Христос. Кой от тях е възкресил мъртъв човек? Кой? И не само това. Но има нещо друго, което за себе си казвам. Аз знам. Не само вярвам. Аз знам. Аз знам, че Исус е жив. Че е възкреснал. Че е жив. Защото съм чул думи от устата му. Чул съм думи от устата му за мен, чул съм думи от устата му за Ванга, чул съм думи от устата му, които за човеци, които се правят на велики християни, но в действителност са предатели. И така нататък. Чул съм думи от устата му. И аз ги казвам, защото постоянно говориме и ме нападат мен, че нападам Ванга. Не я нападам Ванга, а предупреждавам българския народ, защото некакъв архимандрик там от Великотърновския богословски факултет е изчислил, че около 2 милиона са се осквернили, като са ходили при Ванга. И се чудат защо им се тропа, чудат се защо не им върви в живота, чудат се защо всичко наопаки върви, защото оттам е и продължава да е канал, от който дявола изкарва своите бесове и ги пуска при всеки, който отиде там и се поклони на гроба и. А думите на Исус бяха: между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща. На атеистите, на антихристите Ванга не им пречи, но аз им преча. Ванга не им пречи нито на терористи, нито на антихристи, нито на... Тя не им пречи, нито на богохулници, тя не им пречи. Но Исус им пречи. Защо ги пречи? Им пречи, защото казва: ръка, която пролива кръв и нейната ще бъде пролята. Ръка, която пролива кръв и нейната ръка ще бъде пролята. И това ги дразни, и това им пречи. И затова знам, че Исус е жив. И неговите думи не могат, айде променете нещо вие от това, което той е казал за Ванга. Не я мразя, но ме боли, че много българи продължават да отиват там. И ние сме свидетели на учителка от Дупница, която започва да й говорят разни гласове. Тя дойде тук. Баща я докара и той е учител. Учители. И казва: никой не ми вярва. Нито баща ми, нито родини, нито приятели, нито доктори. И към аз ви вярвам. Тя издържа. Така ли? Наистина ли ми вярвам? Да, вярвам. Какво вярвате? И вярвам, че ви говорят, чувате гласове. Да, чувам гласове. Чувам ги. И вярвам ми. Ама те казват, че аз си въобразявам. Не си въобразяваш. Тия гласове са реални. Това са паднали ангели, които са дошли и ти говорят. И искат да те погубят и да те пратят във ада. Влез да се помолим за тебе. Не, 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 няма да влеза. Тук ще чакам, свърши службата.
И точно това говорех аз, а тя там е слушала отвънка. И като чу, влезна и каза там на вратата. Може ли да ми дадете думата? Разбира, че ще може. Ясна ми е картина. Ходих на гроба на Ванга, легнах на гроба и там и от тогава ми заговориха тия гласове. Чуйте го, българи, по целия свят. Не отивайте там, ще ви говорят тия гласове. Канал, през който от ада излизат бесове и обладават човеците. Нямате работа там. Ма ти я мразиш. Не я мраза, казвам ви истината. Молихме се за нея, изповяда се, иначе баща и майки са, баща и са ваш всеки ден. Кво да правя? Къде да ядем? Какво да правя? Дела да се помолим. Отидаха си, вярвам, че е развързано, от тогава не се обадиха. Не се обадиха, нямат проблем. Тия грехове ги взема Исус на себе си, които българския народ, 2 милиона, са се натоварили с тия дяволи, които са излезнали от рупите и са ги накачули. Исус е платил цената за българския народ. Какво сега трябва да се направи? Той дава шанс на такива човеци. Изповядай греха си, сключи мирен договор с небето, откажи се! И изповядай пред Бога и кажи, отричам се от всякаква окултна връзка. Окултна връзка! Отричам се! Изгори я, премахни я, Господи, развържи ме и освободи ме. И Той ни обещава, ако синът ви развърже, ще бъдете наистина развързани. Ако синът ви освободи, ще бъдете наистина освободени. Той е който освобождава, не човеците. Той освобождава. Той се натовари с наследствените ни грехове, не само моите, но греховете на баща ми, на дядо ми и другите грехове, които са натрупани. Като там будистите казват, че това е карма. Да, карма. Професор Лазарев, най-великия екстрасенс в Русия, казва, кармата по никакъв начин с нищо не може да се отмени. Лъжеш, професоре, може с кръвта на Исус. Кармата може да се покрие с кръвта на Исус. И затова ние пяхме тая песен. Обичам, почитам моите деди, прадеди до 10-та рода, но се отричам от греховете им. Исусе, покри тия неща с твоята кръв. Може би това момиче да ми се сърди за този пример, че го давам, но аз ще го дам пак. Един ден дойдоха две сестри. При мен и каза, едната каза, брате, аз съм болна, мъжа ми е болен, дъщеря ми е болен, сина ми е болен, снаха ми е болна и зет ми е болен. И внуците са болни. Какво да правя? Другата ме извика в кухнята и казва, не ми е удобно да ти кажа. Тай сестра ми е приела у дома си. Не плащам квартира. Храни ме. Аз съм студентка. Храни ме. Нито за храна, нито за квартира. Но постоянно един глас ми говори тук на окото. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайка. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайка. Какво да правя? Ще се молиме се. Молиме се. И аз виждам видение, че се намирам пред входа на тая сестра, пред мен се вдига една плоча тротуарна и вътре със сирена кръв. Вътре със сирена кръв. И аз си казвам, сестро, теб те гони кръвнина. Некой във вашия род е пролял невинна кръв. И тя признае, каза, да, вярно е. Баща ми беше чистач на партията. Партията осъждаше някой на смърт и той го ликвидираше тая. И сега всичко е болно.
Защо? Кръвта вика за отмъщение. Какво трябва да направим? Обичам, почитам моите роднини, баща ми, дедо ми, прадедо ми, но се отричам от греховете им. Айде да направим това нещо. Момичето, студентката каза, и моя дядо е бил същия. Гония дух на убийство. Направихме това отричане и младото момиче каза. Скочи във въздуха, когато правихме това отричане, нали, отричам се от наследствени грехове, така. И тя, като свършихме, Господи, изгори всяка демонична връзка между мен и Сатана. Прости греховете и цари тялото ми, тя подскочи от стола и вика, освободена съм. Освободена съм, нещо страшно. Тя беше дошла с своя приятел, не помна Николай ли си казваше, и той казва, докато вие се отричахте, виждам видение. Моята приятелка тича по пистата на стадион Левски и я гони една вълна от кръв и вече я настига. И когато тя казва, обичам се, обичам дядо ми, но се отричам от делата и греховете му. Тази вълна от кръв направи завой, влезна в игрището, отвори се там един отвор и кръвта се изле в земята. Отричам се. Господ дава шанс на целия свят. Отричай се от греховете си, отричай се от греховете на баща ти, майка ти, баба ти, дядо ти. И кръвта няма да те настигне. Неговата кръв е достатъчна, предостатъчна за целия свят. Но не целия свят иска да приеме помилването. Хората се подиграват с православните и казват, Господи помилуй, Господи помилуй. Да, Господи помилуй. Ако Господ те помилва, блажен си. Ако не те помилва, ще пръжиш в ада. Това е положение. Това е. Помилвай ни, Господи. И ние сега ще се молиме. Помилвай ни, Господи. Тая кръв, която течеше по лицето на Исус от търния венец, по ръцете, по краката и протече от неговите святи ребра, тая кръв е, която се пренесе жертва пред Бога. Исус се пренесе като Божий агнет за греховете на целия свят, за моите грехове. И сега ние тази вечер ще си спомним за неговите страдания и ние вървиме наред. Не съм го избирал, нали, тия глави, но стигнахме до 18 и 19 глава и точно тук ние четеме за неговите страдания, за неговото предаване, за неговата смърт. И така ние ще си спомним за смъртта на нашия Господ Иисус Христос. Йоан не казва за двамата разбойници, които са се препирали там на кръста. Единият казал отляво, който е бил, ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. Исус не му отговори. Изобщо не му отговори. Но другия от дясната страна каза, не се ли страхуваш и от Бога, защото ние справедливо сме наказани за нашите злодеяния, а той никакво зло не е сторил. А той никакво зло не е сторил. Ето, и той какво направи, той е разбойник, наречен злодей в Библията от дясната му страна. Първо изповяда, че Исус е Господ. Спомни си Господи. Второ изповяда, че Исус ще дойде втори път. Спомни си за мене, когато дойде втори път. Той вярва, че Исус ще дойде и ще съди целия свят. Спомни си за мене. Исус му отговори, още днес ще бъдеш с мен в рая. И двамата имаха шанс.
Ако този отляво беше казал, спомни си за мене, помилвай ме. Една дума, помилвай ме, Исусе. Щеше да отиде в рай. Но той отиде в ад. Другия прие този шанс. И сега според там нашите братя адвентисти не е отишъл в рая, некога е щел да отиде, не знам кой яховистите и вчера ми звъни. Аз съм в банята, на пожар, звънат отново, звънат, дойдоха горе, звънат на това. Излизам, убил съм се с хлад. Какво искате ви, какво има? Ами, искаме да ти зададем един въпрос. Кажете въпроса. Кой управлява света? Викам, от света какво разбирате? Ами Вселената. Вселената я управлява Бог. А този свят, кой го управлява? Все още го управлява Сатана. Брей, вие сте много информиран. Искате ли да ви дам тая книга? Не искам, викам, вие сте еховисти, нали? И така, да, ние сме свидетели на Ехова. Толкова са нахални, толкова нахални, а нас ни е срам и страх да кажем една дума. Отдолу имаме решетка. Кой ме отворил, не знам. Звънат на пожар, да дойдат, да ми кажат, да ми донесат книгата на еховистите. Какво представлява тая книга на еховистите? Ерес. Опасна ерес. Еховистите признават, че Исус е пророк, но не признават, че е син на Бога. А това не ги ползва. Това е същото, като ислям. Не ги ползва. Еврейска секта. Това се е хубаво. Еврейска секта, направена умишлено, за да може Исус да бъде, нали, да не вярваме, че е син Божий, ами че е един от пророците. За това, когато ви влизат, да ми дадем ли тази книга? Не ми трябва. Отивайте си. Ами, довиждане. Не ги поздравих. Не им казах довиждане. Не искам да ги виждам. Защото преди години на пазара в Младост беха поставили един статив. Не е ховисия, мормони. Дойдоха мормони, напълниха България, ходиха, мъчиха се, нищо не направиха. Сега пак еховисти се са нападнали. Ако може, ма нема да стане, бе, нема да стане. Църквата Христова няма портите адови да ѝ надделеят. А това са все порти адови. Няма да стане. И мормоните, ги питам на пазара, абе вие що сте изопачили Библията? Що сте писали в Откровението? 19 стихове сте прибавили. Абе, всеки си вярва както си знае. Ние вярваме така, ти вярва иначе. Не както си знае, трябва да вярвате, защото накрая на Библията пише, който прибави към тая книга, Бог ще му прибави поради. А вие сте прибавили 19 стихове и сте изопачили писанието. Айде, довиждане, и си тръгнах. Довиждане, всичко хубаво. И като ме заболе главата, и като ме стегна тук челото, ще ми се пръсне главата. А мен по принцип глава не ме боли. Не си спомням от дете да ме е болело глава. И казах, Господи, какво става с тази глава? Ти защо ги поздрави? Затова те боли глава. Защото ги поздрави. Като дойде такъв и като го, айде, добре, жив и здрав, и го поздравяваш. Какво казва апостолът? Не го пускай в къщата си такъв, който не носи това учение. Не го пускай и не го поздравявай, защото се натоварваш. Защото той човек е еретик, той носи една ерес, а ереста е демон. Това са демони, които ти като общуваш тек, те ще накачуват и теб. Затова. И така да се върнем за двамата разбойници, двамата разпънати. Те са символи. Единият разбойник, който отляво, представлява атеистичния свят. Света, който не иска да признае, че Исус е Син Божий. И пита, ако има Бог,
Ако има Бог, защо ме умре детето? Ако има Бог, защо катастрофирах? Ако има Бог, защо се разболях? Ако има Бог, защо се препънах? Все питат ако, ако, ако. Ще си събудат всички в ада, които питат ако. Въпроси, запомнете го. Към всемогъщия Бог едно такова негово нищожно творение, което е човека, не може да задава. Бог задава въпросите. Ти защо не почиташ баща си и майка си? Ти защо открадна? Ти защо? Бог ще задава въпрос. Не ние към него, а той към нас. Другата половина са разумните грешници. Грешници, също грешници, но разумни. Господи, спомни си за мене, когато дойдеш в Царството. Спомни си за мене и сега, когато ние ще пристъпим към Неговата кръв и Неговото тяло, нека да извикаме, спомни си за мене, Господи. Спомни си за мене. Да не ви осъжда лукавия и да казва сега, ти си грешник, ти не си достоен. Няма достойни. Няма ни един достоен. Стария Завет имаше тук там някой достоен. По времето на потопа имаше колко достойни? Един. По край един я се спасиха 8. По край един. Содом и Гомор, колко? Един. Лот. По край Лот се спасиха дъщерите му. Зетовете отказаха да спасяват. Жена му се обърна назад и загина и тя. Това са достойните. Нито съм Ной, нито съм Лот. Аз съм грешник. И като грешник заставам от дясната страна при злодея, който изповяда Исус и казвам, Исусе, спомни си за Петър Велев, когато дойдеш в Царството си. Голем грешник съм, спомни си за мен. Спомни си, това иска от тебе, Христо, Георги, Сашо, Панчо, спомни си за мене, Господи. Това иска. Да го изповядаме. А достойни няма да станете. Не се заблуждавайте. Ако някой от вас иска да стане достоен, за да участва, защото са ви излагали, че ако някой яде само такава растителна храна, една седмица или един месец вече става достоен. Той е достоен, защото е ял растителна храна. А се е скарал с комшията си, бил се е с приятела си, сдавил се е там с роднините си и мисли, че е достоен. Не подценяваме поста. Поста е чудесно нещо. Но ние препоръчваме пост, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощта. Това пред Бога угоден пост. И там в 58 глава, ако не се лъжа от Исаия, е записано какъв трябва да бъде постен. Какъв да бъде поста, когато постим. Да се помириш с брат си. Да се помириш с брат си. Ако видиш гладен, да го нахраниш. Ако видиш гол, да го облечеш. Ако видиш бос, да го обуеш. Или странник, да го прибереш от дома си. И да не се криеш от единокръвния си, от роднините си по плът. Да не се криеш, защото ти си по-велик и по-такъв праведен. Защото ти си евангелист, по-не е православен. Тук дойде на първия ред една сестра и вика, имам проблеми, болна съм. Има ли човек, когото да мразиш? Има, вика. Кого? И майка ми. Защо мразиш майката? Защото тя е православна. И тя вика е тук на четвъртия ред и тя седеше там на четвъртия ред. И как иска сега да те и цари Господ, като ти мразиш майка ти, защото не е евангелистка, защото тя е православна. Ма тя не иска да приеме. Ма какво ще приеме? Ти не ще учиш майка ти. Искай прошка от майка си. Разбирате ли какво ви говоря? И тогава казва пророк Исаия, когато направите това,
Вие ще викнете, Господи! И аз ще кажа, ето ме! Ето ме! Защото ние взимаме само едни стихове от Библията. Искайте, ще ми се даде, искайте, ще ми се даде, търсете, ще намерите. Да, така е, търсете. Ама има условия. Има условия, когато направиш това, което Господ казва, тогава ще кажеш, Господи, той ще каже, ето ме. Защото, когато направиш тия неща, Господ ще каже, моето слово пребъдва в него и той пребъдва в моето слово. И тогава той ще получи всичко, каквото иска. Дали Исус е цар на Израел? Разбира се, не само цар на Израел, той е цар на Вселената. Той е цар на Вселената. Ние вярваме, и аз съм вярвал, че Бог е цар на Вселената, а Исус е само Негов син, или е принц, да речем. И затова от Стария Завет, като четех, имах такъв страх към Бог Отец. Докато Исус го приемах като мой верен приятел. Наистина много го обичах го като приятел, като винаги ми помага. Извикам, нека да съм отеснен, Господи, той ми помага. Благодаря ти! И тогава ми даде един сън, че ме занесе, Исус ме занесе в един дворец. Пред една врата и каза, от тая врата ще излезне царе. Аз казвам, Господи, моля ти се, направи ме невидим, не искам да се разправям с царе. Щото съм бил настроен, може би царете, нали, заповядат това да се обеси, оне да се убие и така нататък. Не искам да се занимавам с царе, Господи, направи ме невидим. Но вратата се отваря, и на вратата застава царя в царски одежди с корона, но баща ми, моя роден баща. Разбирате ли какво иска да ми каже Господ? Ами, моя баща е ваш баща. Защо се плашите? Защо се плашите да се обърнете към него? Дали е цар? Цар. Скъпи, мили евреи, юдеи, колко и да не ви се иска, това е истината. Вашият цар е Исус. Нашият цар също е Исус. Ние се молиме, Господи, бъди цар на България. Цар е. Той е цар на България. Той управлява. Ако тая цар, ако тая общност, не само нашата, нали, но въобще християните ги нямаше в България, България отдавна да е изчезла. И сега слушам ги професори там, дървени професори, направо дървени. Цар Борис допуснал голема грешка, като приел християнството. Ние трябва да си останем око за око и зъб за зъб. Абе, професори, нали ще останем без очи, бе? Око за око и зъб за зъб. Какво направи светия цар Борис? Покърсти българите. И затова има България. Затова нема печенегия. Защото печенегите не са прели християнството. Къде е печенегия? Нема. Затова нема кумания, защото куманите не са прели християнството. Извършили велико дело и ние ще го почитаме и ще го наричаме Светия цар Борис, който покръсти българите. Макар, че има една улица Борис. Ма кой Борис? Няс. Кой е това Борис? Откъде е той? Борис. Направиха така, че той си беше Светия цар Борис. Нали? Светия цар Борис първи. Махнаха свети цар и служиха Борис. И един пастир на времето казваше, малки човечета, вие, които детронирахте светиите, детронирахте ги, мислите ли, че вие сте по-големи светци от тях? Не може да ги детронирате.
Свети, свети Кирил и Методи. Константин Кирил, философ и брат му Методи. Какво ви пречи да ги наречете светите брата Кирил и Методи, които дадоха живота си, за да напишат глаголица и там кирилица и тия, ние да можем да четеме това Евангелие. Задачата беше, нали, да може да се преведе Библията на славянски и ние да можем да четеме Библията и Евангелието. Тук има нещо, което хората се съблазняват. При кръста на Исуса стояха майка му и сестрата на майка му. Дева Мария нема сестра. Искам да знаете това и да не се препирате, защото тя нема сестра. Нейната майка и нейния баща са на напреднала възраст, когато тя се ражда и когато тя е на 4 години, баща й вече е починал. И тя влиза в църквата да бъде там нали, учена и така нататък. Няма сестра, но тия сестри са роднини. Те са роднини, една на друга. Мария Клеопова е балдъза на Йосиф, защото Клеопа е брат на Йосиф и тя му е нали, и тя е, как се казва на... Не бълта за ви. Снаха. Снаха. И как ще е бълдъза? Бълдъза е на... Стата. Не, не, бълдъза е на... Не е снаха. Тя е жена на брат му. Как се казва? Снаха. Снаха. Между двама брати са снахи. Бълдъзица две, а от двама братя жени. Тие са па е търви. Аз па и въобще не ги знам и са те ще се объркам. Както и да е. Трябва да знаете, че Мария Клеопова е жена на Клеопа, който е брат на Йосиф. Това е истина. Клеопа е брат на Йосиф. Ако на света имат две сестри, едната е Белдъза. Не е хубаво. А те са и търви. Но това сестрата на майка му се препира тя. Тя, Дева Мария, имала сестри. Няма сестри. Така са се наричали сестри. Така са се наричали тогава. За да не се смущавате от това и да не приемате такова фалшиво учение. Какво направи Исус, като стоеше на кръста? Извика майка си и каза: ето син ти. Обърна се към Йоан и каза: ето майка ти. Ако, както некои проповядват, че Дева Мария имала още 4 синове и 2 дъщери, мислите ли, че Исус щеше да даде на Йоан? 2 дъщери, ако тя има 2 дъщери, и 4 синове. Допълнително. Това е лъждиво еретическо учение и поради тая причина някои страдат и не получават изцеление. Защото се заинатват и обясняваш им, говориш им, но те си знаят техното си и казват, това е положение. Аз обещах, брат Георги ще ги напечати, родословното дърво там на Йосиф и на Мария, по него ще видите, че те са роднини, наистина. И че тия, за които се говори, нали, са деца на една друга Мария. Друга Мария, която е дъщеря на Клеопа. Обаче, биологичният и баща е Йосиф. И точно тая Мария са жени за Алфей. Така че Яков, Йосиф, Симон и Юда са Алфееви, а не са Йосифови. Както някои проповядват и попадат под проклятие, като изопачават писанието. Така че Дева Мария няма сестра.
Това е сестро, както нали, аз съм чувал това. А, евангелистите ли? Ами те се женат за сестрите си, вика бе. Ама какви сестри бе? Ама не бе, един вика сестра ми и замат, че са ожени за нея. Сестри по дух. Те са сестри по род. В рода са сестри. И когато вече Исус вече изтърпя тая кръсна смърт, може би брат Димитър, той дойде ли небо, ще ви каже за тия думи на... Тук пише само едно изречение. Тогава Пилат взе Исус и го би. И го би. И вие може би сте гледали Страстите Христови, затова Пил ви аз съм плакал, като го гледах. Обаче евреите казват, че това не е било така, че не е вярно, че е подсилено, че е подсилено. Обаче историците казват, че тия камшици, където са биели осъдените, са били изплетени от жили, волски жили или волска кожа наресена. Не знам, вие виждали сте, тук ромите имат камшици, може би, като карат конете. Те са изплетени, обаче от няколко жили такива волски жили или кожи, те се изплитат отначало, но краищата им са разпръснати и по краищата са навързани железни парченца, оловни парченца и парченца от начупени кости. Специално направени. Защото оловните са тежки и като удрат тежките, камшика получава по-голяма енерция и удара е по-силен. Железните режат, костичките също режат тялото. И така Исус го биха и някои, които са изследвали плащаница, твърдат, че са избройли 90 удара. 90 удара по тялото на Исус. Той бил разкъсан заради мен. Аз заслужавах тия камшици и вие всички тук заслужавахме тия камшици. Защото Бог изисква всеко наказание, всяка неправда, всеки грех да бъде наказан. И откакто ние сме повярвали и сме новородени и кръстени, на мнозина от нас се случва така, че получават шамари и наказания. И апостол Павел пише, блажени сме, ако биваме наказвани вече за греховете. Защото ако не биваме наказани, тогава сме незаконно родени синове. Или още не сме новородени. Ако не биваме наказвани. И затова трябва да се пазиме след като сме повярвали да бягаме от смъртни грехове. Ако пък ги извършим, казва апостол Иоанн, какво да правим? Да ги изповядаме. Да ги изповядаме и Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И много мнозина пъшкат под разни болести и страдания, защото ги е страх да признаят, че са съгрешили. Но са съгрешили. Тук на мен ми направи впечатление, че Никодим е донесъл 100 литра. 100 литра смес от смирна и алоя. Явно негови са му помагали, защото 100 литра как ще ги носите. Но там под кръста, на 2 метра от кръста, на Голгота има една площадка, циментова площадка, която е 2 на 1. Тя е покрита отгоре с нещо, така като навес. И хората, които отидат на покледе, падат там върху тая площадка, целуват площадката
И когато попитахме там екскурзоводката, каква е тая площадка, какво целува този народ тук, на това място е бил свален. Е свален от тялото на Исус и тук е било обвито с плащеницата и с тия аромати, които са останали и в земята. И така хората целуват това място, където е лежало тялото на Господ Исус Христос. И наблизо до Голгота е имало пещера, сега там е църква, една малка църквичка. Разбира се, сега са го направили от мрамор, където е лежало тялото на Господ Исус Христос. И там Исус е бил положен в този гроб. Аз ви разказах за това как съм се молил Господ да ми даде да видя едно място, където Той е бил на това място и Господ допусна да отида, да видя Голгота, да видя това място, да видя гроба. И точно където е била главата му, е направен един отвор, хората, които желаят, си мушкат главите там под в пещерата и се молят. А отстрани стои един монах, който подарява по нещичко, мисля, че шишенца светена вода. И аз като си помолих там, той стана, на мене пък ми подари едно шишенце, не светена вода, а светено масло. Явно е подбуден от Святия Дух, нали, да помазва. После ходиха там сестра, много сестри и ми донесаха цели такива квадратчета с земя, с масло, с вода, с всичко. Нали, но те се продават сигурно некъде по църквите. Така че видях къде е бил положен. Видях къде е мястото Голгота, къде той е бил разпънат. Но това място е заградено. Оградено е с железа и можеш да се качиш само по един стълб и да погледнеш точно къде е бил там кръста на Исус. Защото хората по света отиват и си взимат от там земята и се изкопали, че изкопат целия хълм. И си носят от тази земя, си носят дома, като вярват, че тази земя ще ги пази, че тази земя, нали, има такава вяра хората. Но по-добре е да вярват, че думите на Исус ще ги пазат и кръвта, която е била пролята, ако вярваме, че е била пролята, ще ни пази, защото има сила в кръвта на Исус. Но те си вярват, тия хора, че оттам, като си вземат малко пръст, нали, си я занесат дома, тая пръст ще ги пази. И така Исус умря на кръста за мен и за теб. Умря на кръста. Трябваше да се изпълнат. Има около 300 пророчества за Исус и има две, за които ние тук четем. Кост негова няма да се струши. И затова, когато пребиваха пищалите на осъдените, войника видя, че той вече издъхнал и прободе гърдите му. Другото пророчество беше, че за дрехите ми ще хвърлят жребия. Дрехата му беше изтъкана цялата и за да не я раздират, войниците хвърлиха жребия, за да се падне на един от тях. И това трябваше да се изпълни. И има около 300 пророчества за Исус, които голяма част от тях са изпълнени и има едно пророчество още, което не е изпълнено. И това е идването на Исус отново. Галилеяни, защо стоите и гледате? Тоя Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде отново на тая земя. И ние чакаме Неговото идване.
Не вярвайте на тия учители, които сега слушам там, някакви пророци са се появили. Не знам каква е тая църква пророческа. 2015 година Исус Христос щел да дойде и щел да настане второто пришествие. Няма да дойде. Ето аз го казвам от Амона. Тая година няма да дойде. Освен ако утре Антихриста каже аз съм. Антихриста, аз командвам. Но пак трябва да минат 3 години. И половина. И половина. Не ги вярвайте тия неща. Не се плашете. Не. Преди 20 години един пастир на вратата на една църква ми каза, брат Петре, защото той каза, че най-много една-две години Исус ще дойде. Викам, няма да дойде. Аз съм сигурен, че няма. Защото трябва да се изпълнат писанията. Брат Петре, защо казва, че няма да дойде? Защото Исус казва, не е дадено вам да знаете времената, и дните и времената, които Бог е положил в своя власт. Не ни е дадено да знаем. Какво има да умоваме да фа? Не ни е дадено. Не ни е дадено. Ама ви сега, когато Исус каза тия думи, той не знаеше. И затова той каза, нито ангелите, нито Син Божий знае, никой не знае. Ма като отиде вика при Бог Отец, Бог Отец му е казал и сега може да каже на него. Нема да каже, нема да се измени Божието Слово заради мен и заради теб. Нема да стане. Затова сигурно ще чуете и вие. 2015 Исус идва. Не е така. Ние, за мене може да дойде до вечер и да каже, айде тръгвай. Нали, поминалия път ви казах за посилко. Тук решава съда да го помилва. Решава съда да го помилва. Казват на сестра му, идва адвоката и казва, Василков ще бъде помилван, осъден на доживотен затвор. Отиват и му казват, не бой се. Той казва, няма да стане. Защо? Защото Исус тази нощ дойде при мене и каза, Евгений, утре си при мене. И на другия ден го застреля. Утре си при мене. За мен и за вас и за некои от вас утре може да бъдем при него. Но не дейте да се пащате на тия въдици. Който и да дойде, къвто и да е пророк, пастир, учител, сега ще дойде, утре ще дойде, 15-та година, ще дойде 11-та, после 12-та, сега по 15-та. Нема да стане. Ние трябва да бъдем готови. А кога дойде, да може. Освен това, знаете, че трябва да се открие синът на погибелта. А кой е това синът? Лично става Антихрист. Презряние. Той трябва да се яви като началник, за което евреите, за съжаление, голяма част от евреите. Не всички, защото много от евреите са християни. Много от евреите са християни. Ние знаем и аз пак продължавам. И ми се обажда там един брат от Франция. Абе, какви ги говориш от тия евреи, бе? Те вика са разпаднали Христос, ни един еврей не е християнин. Бе, как не е, бе, брат ми? Абе, Исус Христос е еврей. Майка му е еврейка. Апостолите са еврей. Апостол Павел е еврей. 120 души повярваха и те са еврей. После 5000 и те са еврей. И може да има от тук там някой грък или някой прозерит. Това са първите са евреи. И затова казваме. Сега, они евреи, които искат да угодат на Бога, трябва да се присадят към лозницата Христос. Коя е тая лозница? Църквата. Църквата. А яховисти, мормони, не знам какви, искат да присадят църквата към корена на юдеите. Нема да става. Губят си времето. Няма да става. Дали верно апостол Павел казва на високомство и ти, който си езичник и си присаден към лозницата или към моковницата, много лесно може да бъдеш отсечен. Ама и еврейна може да бъде отсечен. Вие какво си мислите? Еврейна няма да бъде отсечен. Ако той убива, ако краде, ако лъже, ако
Нема, пред Бога нема лицеприятел. Нема лицеприятел. Но истината е тая. Еврейският народ, ако иска да бъде спасен, да се присади към църквата. Към лозницата, която се казва Христос. И ако иска да бъдат спасени, евреите трябва да кажат: благословен он е, който иде в името Господно. Кой е той? Исус. Исус. Това е положението. Ако некои комунист иска да се спаси, да каже: благословен идещия в името Господно. Ако некои мюсюлмани иска да се спаси, да викне: Исус. Исус е, ти си спасител. И ние сме свидетели на мюсюлмани, които се спасяват, на комунисти, които се спасяват. И може би поради тая причина аз съм им дал повод да кажа, той е болшевистски агент. Петър Велев е комунист. Защото им казвам, че аз съм свидетел на комунисти, които се спасиха, които изповядаха греховете си, които признаха греховете си, направиха мирен договор и Бог ги изцели. И аз знам, че те са в небето при Бог. А християни, които не искат да се изповядат греховете, крият си греховете, вършат неправди и беззаконие, Господ ми откри, че са в ада. И то ръководители. Дойдоха, дяволите ги занесаха, отвори си земята, пламъци и с красъци те потънаха в земята. Защото не се покаяха, защото лъжаха хората и казват: нема проблеми, има проблеми. И така, нека да го изповядаме като разумния разбойник. Да го изповядаме. Да не се плашим да го изповядам. Да признаеме християните. Вярвам, че Исус е Син Божий. Вярвам, че е възкръснал от мъртвите. Пред когото и да е. Пред когото и да е. Да изповядаме нашата вяра, защото е важно да изповядаме вярата си. Важно е да признаеме, че Исус е умрял на Голгота, на кръста за нашите грехове. Важно е да признаеме, че Той е възкръснал и е жив. Аз само казвам, че знам, че е жив. Не само вярвам, знам, че Исус Христос е жив. Затова ви призвавам и вие да вярвате, защото ако не вярваме, че Исус е умрял на кръста и не вярваме, че Бог го е възкресил от мъртвите, празна ще бъде нашата проповед, празна ще бъде и вашата вяра. Имате ли нещо да кажете по прочетените стихове? Да се помолиме за Николай. На 7.1. е планован за операция на другия крак, разширени вени, в военна болница Цветанка. Нека се молиме за Ники, Господ да го изцери краката. Брати и сестри, моля да се помолим за майка ми Елена, има проблеми със сърцето, сестра богиня. Брати и сестри, да се молим за моето семейство, да благодарим на Бог за всичко през миналата година. Да се молим за Борис, който е на работа, да му дадат служебна кола, за да изпълнява служебния си дълг, за Петър да го направлява Бог. Отговорен за всички постъпки, за Рамуил, сам да се засрами и да остави наркотика. Силвана, Бог да й промени мислите и да решава по Божието правила. Йоан да остави мързела и да слуша
родителите си Георги и Маргарита да се приберат в семейството и да вярват в Бог. Амин. Благодаря ви на всички братя и сестри. Амин. Да се помолим за сестра Антонета за пълно покаяние и изцеление. Амин. Господи Исусе Христе, помилуй Кристина и Васил, привлечи ги, смекчи сърцата им, нормализирай кръвното налягане на Васил. Амин. Брати и сестри, да подкрепим сестра Русица за изцелението от настинката за милост към Йонка и Ангел, да работят на нормално работно време, да им дава Бог здраве и сили, сестра Розалия. Амин. Боже, благодаря Ти, че ще ме изпълниш с познанието за Твоята воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да живея достойно за Господа, да Му бъда угодна във всичко, като принасям плод във всяко добро дело и радостта в познанието на Бога, сестра в Господа. Амин. Да се молим за освобождението от шизофрения на две сестрички Криси и Ели. Милост за тия сестри, Господи. Племенницата, депресия, анорексия, изцеление и освобождение. Амин. Депресия и анорексия. Брати и сестри, да се помолим за Анита за съвършено зрение, за подходяща работа и за съпруг в Господа. Амин. Да се оправя в живота, да си имам работа, пари и квартира. За здравето ми се молете, благодаря ви, Пламена. Пламен? Пламен, да. Да, добре. Брати и сестри, нямам... Нямам дом и работа, но си извадих документи за охрана и на 5.1. обещаха да ме вземат на работа. Моля, молете се за мен. Милост за Пламен. Господ да се смили над него. Брати и сестри, имам здравословни проблеми, да се молиме нашият универсален лекар да очисти всичко, което не е добро за мен. Да се молиме и за сестра Анка от Сухата река. Сестра Здравка. Да се молим за сестра Елеонора, Господ да й даде мир в душата, да премахне всяка болка и да й помогне да се възстанови след операцията. Господи, благодаря Ти на Твоята милост, се надявам, сестра в Господа. И тук има някакво поздравление, сигурно. Брате и сестри, честито Рождество Христово, благословен на новата 2015 година, с обич сестра в Господа Таня. И тъй, подражавайте на Бога като любезни чада и живейте в любов, както и Христос ни възлюби и предаде себе си за нас, като принос и жертва на Бога за благоухание. Амин, алилуя. Ефесяните 5:1-2. И бивайте един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христа
е простил на вас. Ефесяните 4:32. И като благодарите винаги за всичко на Бога и Отца в името на нашия Господ Исус Христос. Ефесяните 5:20. Един млад овчар, пастир. Поздравява ни сестра Таня. Бог да я благослови. Ако има някой, който да засвидетелства нещо, да прослави Бога. И сега, понеже прочетахме за Елеонора, аз го казах вече, но не всички бяхте тук. Сестра Елеонора е паднала от леглото и се е чупила тазобедрената кост. Оперирали се е вече. Нали, там по здравната каса поемат парите за ставата. Но за операцията не поема. Операцията поема каската. Ставата се сплаща. За операцията поема само Пирогов. Другите болници не поемат. Затова тя си има в книжка там 200 лева, но няма как сега да я извадят. Трябва. То може, нали? Кажи. Всичко е безплатно в тази болница. В Витоша, към Симеоново, къде отива, в тази болница е безплатно всичко. Даже спането и храната. И храната. И всичко. Само трябва да внесе 360 лева някаква вноска и 50 лева линейката, където ще да я върне до дома. Защото с кола не може. Това са парите 400 лева. Така, който има на сърце, да предаде на някой от там, на брат Георги или на кой. Да, еми, дали не е удобно да събираме, защото някой може да няма, в момента може да няма пари. Като мине и той, какво да прави човек? Не се притеснявайте. Който има на сърце, сега, вече са събрани. Християн отвар на това момче. Кой? Християн отвар на дето е на хемодиализ. Да. Мъничко. Това е за тебе. Ще се молиме за брат Йордан. Добре, брат, кажи Йордане. Да се молите за мен, брат Йордан. Вие го видяхте. Ето го, брат Йордан, да се молим и влиза на операция. Да отправим молитва към Бога за момчето Християн от Варна е на хемодиализа. Милост за Християн. Милост Господи. Има ли някой, който да? Абе, стига сте ходили с тия кофи. Какво? На друго. И аз им присловам, да задължам да си помолим с тях и трехи много, да ги взема сок от плода. Молим Бог да ви е възстанови, как е дошла и да е една готова и една. Ви добре. Парите на сестра Имела ги дайте. И при мен има. Библиите са по 20 лева, но някои предлагат тук да не ги продаваме. Иначе са 27. Пари държиш, пари държиш. Добре.
Иначе на пазара са 27, но ни ги дават с отстъпка 7 лева. 8 лева намаляват, 19. Но знаете, че има и други разходи. В Лозенската планина е започнал тежък пожар и е застрашен германския манастир. Добре. В Лозенската планина имало пожар, казва Панчо, и е застрашен германския манастир. Ще се молиме Бог да помогне на пожарникарите, а и на германци. Брат Петър, после ги брои, писли и... Ще ги броят, ок? Аз той са хубави пеша там. Така. За малко ще ви... Пейте! Да видя дали има 400, 300, 300. Ще се взема, аз да ги броя на страни. Аз ги пребой. Това не е много. И можно. 375. Там ги брой. Ако има там 30, 410. Да и толкова трябва. Абе, пак ги преброй, брат Жоро, да нема грешка. Колко? 110 и 20. Е, 490 общо. Ще има и за...
за памперс и други. Ще потребват нещо. И слава на Бога. Бог да благослови всички, стократно да ви върне това дарение, защото като дадеш... Понякога връща в деня. В деня връща. Разбира се, че се връща с... 121 и дребни има може. А, дребните ги оставите. Да, те минават вече. Дребните ги оставете, са няма къде. Дай ги, но не. Заповядай. Те нека да стоим само. Къде ги спомня? Върни на Тарси и кажи им да не взимат човек, защото пише Библия, пише Свети Писма Дон, аз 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 пише Ама не ги взимайте от яковистите, бе. Не. Кой ти е да? Тя се е дали на една моя позната, пък тя ме пита какво да прави с тази Библия. И аз се казах, че... Тая Библия отиваш при яковистите и ми я връщаш. Аз така се помисля. А? Аз така се помисля, че ще върна. Ама така е най-права. Връщаш и Библия, те са и допачили измени. И не дейте, вие мислите, че ще направите добро, като им взимате материали. Правите зло. Те пишат неща, които не са верни и вие помагате да се разпространява тая ерес. Направо директно им казвайте, покайте се това, което проповядате е лъжа. Това не е верно. Това не е верно. Сега някой казват, ама те помагат на евреите да се доближат повече до Исус. Защото тук говорят за Исус като пророк. И има много яковисти в Израел. В Израел има много яковисти. Помагат, но и не помагат, защото какво помагат сега, Корана какво помага, че пише за Мариам и че нали, девицата е родила Иса. Какво помага, като казва, че той не е син на Бог? Обърква хората, така и те объркват хората. Объркват хората и задачата им е да разбият християнство, за да докажат, че Исус е един обикновен човек, пророк, нали, като другите пророци. Ама не е така. Исус е син на Бога. Син. Дякон Стефан казва, ето виждам Исус да стои отдясно на силата. Там е Исус. Там. Нема сега такива полковник. Илиев. Брат Петре, научи ли? Какво бе, Сашо? Много големо откритие, бе. Какво откритие? Ме намерили се, вика, костите на Исус Христос. Абе, Сашо, къде са намерили костите, бе? Той е горе на небето при Бог Отец. С прославено тяло. С прославено. Елате и вижте и пипнете, че имам кости и имам плът. Пипни, дай си пръста и го служи в раната. Добре, брат Димитре, да се молим или пост. Кажете другите нужди. Боянка от Велико Търново, Словакия, моли да се изпитали за нея в големи изпитания. А так има от близки и далечни. Да се молим за нея, да се молим за Пламена, когато върши химиотерапията, но все още... Нека се молим за Пламена, това младо момиче, Господ да го... За Стояна сестра, Адриана с Дивек. И за един брат Ти, който е с меланом и на който предстои операция. Милост Господи, Ти чуваш всички нужди. Кажете други нужди, ако има. Кажи, сестра. Чакай, брат, ти бъл човек. Да се молиме за освобождаване от последствията на обремененост, за родно проклятие, има порода, така много неща да Бог да го съдви, да разруши това родно проклятие. Амин. И да го замени с благовестие. Амин, амин. Кажи, сестра. Да, за тебе става. Искам да.
молим на Господ за моя втори баща. Скоро научих, че са му открили рак на гърлото. Да се молим най-вече първо за покаяние Господ, Господ и да се покае. Той не вярва ли? Вярва ли? Трябва, но как вярва той си? Ама когато човек го притисне болестите и това, почва да вика към Бог. Да, Господ да го доведе до спасително покаяние и да го изцели. Амин. Добре. Брат Тодор. С смирение и съкрушение на, за покаяние на сърцата на целия ни народ. Да ни опази Господ от гордост. Амин. Защото знаете, българите има такива вицове. Американецът бил глупав, германецът бил глупав, Байганю е най-умния. И понеже сме най-умните, сме на опашката. А писанието казва точно обратно. Ако слушаш гласа на Господа твоя Бог, ще бъдеш глава. Ако не слушаш, ще бъдеш опашка. Ама ние сме малка страна. Ами Дания е малка страна. Нали Дания е по-малко от нас? Но по жизнен стандарт е на първо место. Не зависи от големината на държавата, а зависи от това. Швейцария и тя е малка страна. Норвегия е малка страна. Те са там на трето, четвърто. А България? На опашката. Защо? Защото не иска да слуша Господа своя Бог, а прави големи планове. Това ще направим, онова ще направим, ние ще направим сега. 5000 язовира и България ще стане рай. И язовирите удавиха България. Защото нема благословение в това, дето ще го направим без Бога. Като го правим без Бога, то нема полза от него. Добре, брат Христо, дигаш ръка. Кажи, брат. Моите аз са дълги, знаеш, няма ги чета да е тук пред Бога ги представам. Основни молитва, обаче имам конкретно, че дух на немощ и нещо грипне, какво е. Молете се за мен да се махне. Амин. Ама първо трябваше да благодаря на Бога. Миналата година Господ ми реши няколко материални проблеми, които по човечески не може да ги реша. И по това познавам, че не ми е отвърна. Че има намеса. Аз не искам да представя съпругата, като молитва от преди една една легло, тежък някакъв лик, тежка кашлица, не може да стане, но това няма и сега тук, просто да се махам да върши. Той е една немушка. Немушка. Благоборие, дадеме всичко. Да се молим за брат Димитър от Шумен. Аз ви казах миналия път, нали, извикала го е директорката. И му е забранила на Рождество Христово да говори на... Той е учител, 10-ти клас води, да говори на учениците за Рождество Христово, да говори за Бог, да не произнася името грях. И сега той преди да влезна тук пак ми се обади и сега му е казала, като минат празниците, ще искам да се срещна с тебе и да разбера в какво ти вярваш и в какво аз вярвам. Нали, ние се молихме един път. Сега се молим още един път да стане като оная среща, може би сте чували, за един много известен френски философ, който бил атеист, и имал съученик и със студент, който бил християнин. И той му казвал, ще спориме по въпрос за Бога, но няма да ми цитираш Библията. Той казал, добре, няма да ти цитирам Библията. Аз пък искам да се видим с тебе след един месец или след два месеца, типа да ми цитираш Библията, че нема Бог. Вземи Библията и я прочети. И онзи цел Библията, професора, философа, и когато се видели, атеиста прострел ръката си към християнин и казал, слава на Бога, има Бог. Дай Боже и тая директорка в Шумен, като се видят, следващия път с брат Димитър да каже слава на Бога! Амин.
Кажи, брат. В молитвата да включим председателя на Общинския съвет Сливница и директорката на училище Иван Вазов, че те пак обратното поискаха да се направи беседа за Рождество Христово. Бог да ги благослови, такива директори. Господ да ги благослови. Добре, брат Плавен. Абе, пак за мен е... Бора се да съм с разни такива, бора се къде набивам, къде е разни, сми е разни, не знам с какво. И ама сега тук не стана. Едното внучение е де, другото внучение ще настело и за домовете си. За домовете на всички, защото всички сме. Сега, пак ти казвам, прегледай си библиотеката. Аз ви казвам, бехме в Кюстендил. Две семейства. Хората са парализирани. И там намерихме в библиотеките Хитър Петър. Неква книга и на Страдин Ходжали. И вътре пише страшни гносоти по адрес на Господ Исус Христос и на майка му Дева Мария. Страшни гносоти! И те са им в библиотеката и тия хора са парализирани. И затова сте парализирани. Нещо, което не може да се изговори. Такива гносотеи са написали бъде. И стоят в библиотеките на християните. На християни, тия са от 20 години християни там в Кюстендил. От 40 години християни. Едната е нашата сестра, Фиданка, която беше алкохоличка и страшна пушачка. Брат Томи е тук, дойде у нас, молихме се с него и тя си отиде освободена. Освободена от цигари, освободена от алкохол и тая мърсотия стои там в библиотека. Огледайте се, моля ви се, през новата година. По тая причина Сатана има власт над много християни, защото в домовете има порнографска литература, има мърсотии, има богохулна литература. И тя стои там и дявола казва ми, аз съм на почет, какво ме гониш? Аз съм тук на почет. Колко пъти ще ви повтарям за случая с Петромир? Дойде у нас и аз го виждам във видение, след него върви един дявол, една сянка. Няма да излезна от него, докато не го унищожи оная книга. Нямам такава книга, бе! Димитре, тук ли си? Брат Димитър. Ето го. Той дойде у нас и пристига колет с книгата, какъв беше? Доктор Фауст. Отварям книгата Доктор Фауст, хули против Господ Исус Христос. Ама хули, разбирате ли, не мога да ги говоря. С него двамата я накъсахме, върлихме я в кофата за буклук и вечерта Петромир се върза, освободен съм. Вие разбирате ли какво държите в домовете си? Огледайте си домовете. Ама това е на баща ми, онова е на дядо ми, ама онова е семейна реликва, па онова не знам какво било. В домове на християни, вампири, дяволи, не знам какви такива идоли, ма идоли, идоли. Не може, не може, ние си говорихме сутринта с брат Георги. Какво правиха евреите? Служат на Яхова, служат и на Вал, служат на Ашери, служат и на Бога. Не може, не може. Не може. Или на Бога, или на Ашерите. Или на Ашерите. Това е причината много хора и затова брат Пламене, огледи си библиотеката. Ако дойдем с Димчо, сигурно ще изпърлим половината библиотека. Панчо, и за тебе са от нас. За всички са от нас. За да не върват работите. За майката на Петър. За да не върват работите. Има причина. Има причина. Аз изпърлих два чувала книги там и като си легнах, чувам, имаш още за изхвърляне. Имаш още. И гледам една книга, Народни приказки и мъдрости. Отварям вътре, хули против църквата, хули против свещеници, хули против... Народни мъдрости ли са това? Хулата мъдрост ли е? Не. Каква мъдрост? Клевети и хули. Айде на буклука. Има сигурно още. Има и аз, като казвам на вас, за мен съм на. От утре, други ден, от понеделник, почвам да чиста.
да изсвърлям, което има. Господ иска да се очистим домовете, разберете. Да няма нищо, което оскърбява Божието. Защото Святия Дух знае всичко, кой има там в домовете. Който го наскърбява. Не внасяйте, казва, никаква гнусота в домовете. Гнусота. Голи жени. Голи мъже. Какво ще ги внасяте там? Тия гнусоти. За какво ви е това? Порнографски касети. Добре, там отзад тига ръка ли. Ели сестра Мария. Предлагам за нуждата на местка от Търговище, диабет и много разширени вени. Кой е той? Нетка. Нетка от Търговище. Диабет и разширени вени и Владимир на 18 години рак на лимфните възли. О, това е страшна работа. Писе, а ние ще се молим, но тия хора се изисква от тех пълно покаяни. Да, аз съм чакал. За да може да бъде изцерен човек от рак, необходимо е пълно покаяне. Отричане от наследствени грехове. Отричане. И ние сега ще го направим това отричане. Нека да имаме този обичай, така да се каже, пред всека Господна трапеза, ако има някой, който не го е направил, отричането, нали, в името на Исус, да се молим и да сключим мирния договор, да го направим, защото ви казвам, винаги, когато се отричаме, аз чувствам присъствие и помазание. Винаги. Преди около 2 месеца отидах в дома на една моя първа братовчетка. Там беха дъщеря и сина и им казвам, оставете ги тия трапези, дайте да направим едно, да сключим мирен договор с, нали, те живи, здрави, радостни, честити, единият ли син там в ТВ7 води спортния отдел, другия не знам какъв. Хората вървим в живота напред. Радват се. Дайте да направим едно отричане. Добре, направихме отричане. Моята първа братовчетка мина един месец за Рождество Христово. Две торби с буркали от мазето. Тръгнала по стълбите, под пазара се, пада назад, удра си главата и на първи я погребахме. Но когато отидах там при нея и се помоли, Господи, ти всичко знаеш, изведнъж, казва ми, изведнъж усети голямо помазание и присъствие. Радост! Моята първа братовчетка, моята обична братовчетка Лина е легнала в ковчега, а мен ме изпълва радост. Защо? Защото Лида е горе. Защо това не е Лида? Разбрахте ли ми? Настоявайте за вашите роднини, за бащи, за синове, за братя. Дай, ето там има мирни договори. Дай да го направим, но от сърце. Отричам се от Сатана, отричам се от това, отричам се. Приемам Господ за мой личен Господ и Спасител. Приемам Исус Христос за мой личен Господ. Изповядвам, че умрял за моите грехове и възкръснал за моето оправдание. Нещата ще се променят и в съдния ден ще видите разлика. Сега ви е неудобно. Точно на Великден, точно на Нова година, точно на Рождество стават бъркоти, стават война, става. Кой я прави тая война? И Сатана. Да не може нашите родини да приемат. Те искат да се напиеме на Нова година, да гърмиме на Нова. И какво ще гърмиме, бе? Какво, до кога ще гърмим? Да гърмат децата, ние какво ще гърмим? Да се напием и така надава. Ние не искаме, и понеже не искаме, и става конфликт. Обаче настоявайте, татко, майко, батко, чичко, дай да направим това, мирен договор. Дай да направим това, ще ми бъдеш благодарен и на тая земя, и във вечността, и на този свят, и на другия свят, ще ми бъдеш благодарен, ако се съглашиш. Направете го. Ай сега и ние да го направим. Айде да се изправим. Отче святи и праведни, идвам пред Теб в името и достоинството
На Твоя единороден и възлюблен Син, който е моя Господ и Спасител, Исус Христос, и те моля, погледни на мен, през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Син, и прости ми всеки грех, неправда и беззаконие. Аз съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са ме наранявали, оскърбявали и ограбвали. И моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. До четвърта и десета рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. От пороците им. И ако има върху мен проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи. Защото ти като се съгласи, да увиснеш на дървото на кръста, да страдаш и да умреш. За моите проклети. Ти унищожи проклятието. Замени го сега с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничество и други сатанински дела, унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола сред моя народ. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. И от всички лъжепророци. И от всички лъжеучители. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. И с Твоите свети.
И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. И унищожи и изгори всяка демонична връзка. И унищожи и изгори всяка демонична връзка. Прости греховете ми и спаси душата ми. Прости греховете ми и спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Амин! Амин! Да, може да седнете. В момента, когато казах и за винаги с благословение, трябва така, някой друг усетил ли е помазани присъд? Само брат Христо? А, добре, добре, добре. Вярвам. Да, добре. Сега, има ли някой, който да прослави Бога? Ако нема, пак си прави се моли. Няма. Има ли? Има. Вчера, ето подкажа нещо, подбухнала така, мине време, пак глупости. Аз викам, в името на Исус да спре тая храница, Господи, изцели и след това не закашава въобще. Мина. Обаче днес към стрита, пак така, бух, викам, Ами ето го начина. Брат Георги, като идеш в теменушка, в името на Исус тая кашлица да моти. Понякога това са бесове. Това са демони, да знаеш. Понякога това са демони, даже тоя грип е някакъв демон. Тоя вируса си е вирус. Също и беса. Вируса за бяс е едно и беса е съвсем друго нещо. Има си демон. Тук има една сестра, която може да ви кажеш, че 4 години бухаше, 4 месеца, извинявайте, 5 такива болнични или рецепти, един лекар се присмята, какви са тия мои колеги ми, да не могат една кашлица да са. Написа и той рецепт и панище. Направих и посявки и панище. И така ми дойде на мене, в името на Исус излез, излиза една змия от нея и тя спре да каже. Това беше. Некой път ние си мислиме и се тъпчеме с разни лекарства и намалете взимането на лекарства. Колкото може по-малко. Колкото може по-малко. Защото виждам, че на времето, щом настине некой, айде, аналгин хинин, аналгин, давай, аналгин хинин. И кой следи, че аналгин, това хинин е много вреден? И го забраниха производството. Сега па аналгин. Малко нещо заболи, нещо нема. Айде аналгин, айде аспирин. Готай не бой се. Готай не бой се. Мой първи братовчет. О, аз си пия, вика аспирин. Какъв беше? Байер некакъв. Байер. Всеки ден по едно аспирин, че и нямам проблеми. Оп, отиди си братовчет. Натрупал е аспирин некъде до сърцето. Не се увлечете с тия лекарства. Ей, Любомила ще ви каже. Здрава права майка й, правят и някои след... Ао, това е много голема ра. Ао, това се е отклонило. Айде сега, една шепа лекарства и майка й. Цяла шепа. Бе се тровиш себе. Ама не, не, така казаха. Тръвното трябва да ми бъде 120/80. Ма нема да ти бъде 120, 130, ако не, айде веднага гълта лекар. Нема проблеми бе, 130, 140, едно време беше годините, и какво беше? Плюс 100. Е, сега аз съм на 80, 180 нема проблем. И какво? А Бойко Борисов го вкараха в правителствената болница, защо отиде бе?
Ми виках кръвното ми е 180 на 80. Какво като ти е 180? Какво? Какво е станало? Не бойте се, бе, хора. Добре, ще се молиме. Кажи, сестра. Аз само искам да благодаря на Бога, че сложихме си енергоспестяващи кружки. И по време на празниците една от кружките гръмна и се подпали по люлея. И преди това, няколко пъти така вечерно време, сме оставили, без да има никой в къщи, по люлея да свети, нали? Все пак все нощ има хора. И ако тогава това нещо беше станало, както ни няма в къщи, нали, да гръмне кружката, и както се подпали по люлея, просто Господ ни е запазил от пожари и само. Да, ама тя няма да гръмне кружката, която не свети, сигурно, която свети ще гръмне. Ама ние успехме оставили да светят. Оставате да свети. Излизаме, няколко часа ни няма вече време, оставихме кружките да светят. Това вече ще трябва да го... Отнася си за всички останали, не оставайте кружките да светят, вижте какво може да стане. Гърми кружката, пали се по люлея, палат се и става пожар. Да. Ами какво ще стане, ако се купа кружката и каже: Господи, благослови и освети тази кружка, това предмет да служи за добро, не за зло. И е свърна. Не знам какво ще стане, брат Христо, Господ ни е дал разум. Сега, какво ще стане, ако ти се качиш на колата и кажеш: Господи, благослови спирачки, нямам, ама ти благослови спирачките ми да спрат. Какво ще стане? Ми той не е дал разум. Значи няма да тръгна. Няма да тръгна. Що няма да тръгнеш? Помоли се Бог да те пази. И когато имаме... Вижте сега, Господ няма да направи това, което ти можеш да го направиш. Няма да направи това, което ти можеш. Бог не ти е слуга. Нито на мене ми е слуга. Може ли да кажа: Господи, измети ми апартамент? Какво искате ви? Господ ще направи това, което ние не можем да го направим. Това ще направи. Не можем да го... Господи, благослови, освети, очисти водата ми и храната ми. Аз не мога да я освета храната. Ама той ще я освети. Той знае как да я освети. Нали? Господи, аз ще си оставя отворен апартамента, ама ти прати ангел да го пази, да не ме оберат. Ще ме оберат. Разбрахте ли ми какво ви говори? Брат Христо, извинявай. Да. Кажи. Сега ме подсети аз преди доста време, така вкъщи правя чай. През зимата особено и сега трябваше да излизам. Имаше чай останал в там в канчето и реших да го подгрея пак малко, защото беше изтинал. И обаче тръгнах 10 часа и се прибирам в 5. И едно малко котлонче на самата печка и може да се представите какво е станало малкото канче, което имаше малко чай вътре, само да се затопли. От 10-5 часа се прибирам и слава на Господа, че Бог е верен. И къщата ти е в Бог е верен, не видях как е за Божа. Бог е верен, да пази. Ама... Да не го и не ти само канчето си, канчето си, даже Бог го е запазил. Само е останал нещо бъде така потъмняло, продълно си спетъмно. Даже не се е нищо разбявало. Кеслонкото и да не е станало пожар. Не е станало пожар. Не е станало, само не го потъмняло. Бог ме е сестра, здравче, абе съберете се тук малко, здравче, съберете се, вземете си, за да може тия хора да не стоят там. Е, там, седем. Томи, Томи, ела насам тук, ела, има место. Не, не искаш. Е, кой не иска, това вече отделна работа. Кажи, брат Плаве. Аз съм съгласен до някъде с това. Всичко каквото си купувате и внасяте в дома си, според мен, и правата е да каже, помолете се Господ да го освети. Взехме второ употреба. Виждаме, че от апостолите, нали, взимаха дрехи за изцеление. А ние като взимаме второ употреба, знаме ли от какво въпроса? След това за храни, има окултисти, за чайове, окултисти, за дрехи, па и за кружките дори. Боже благослови, всеко нещо, Боже
Но когато знаеш нещо, че не трябва да го направиш, както брат Петър каза, абе няма, скрачка може да пази Господ. Е, тогава вече, като знаеш и не го направиш, или пък можеш да го свършиш. Господ да ни го освободи. Направете си за всяко нещо, за всяко нещо. Направете домовете си храмове. Направете домовете си храмове, защото пише, всичко в храма се освещава. Ако домовете ви са храмове, всичко вътре в този дом се освещава. Защото в този дом се чете Слово Божие, молите се, хвалите Бога, това е храма. Храма не е специална конструкция, кажи сестра Бойка. Аз искам да благодаря на Бога, че ми подари една благословена 2014 година. Да му благодаря за всички милости, за любовта, за верността, за снабдяването, за всичко, което направи за мен и за семейството. Слава на Бога! И аз искам да благодаря, че сме живи и здрави и винаги е подкрепено. Така, и всички благодарим, че сме живи и здрави. И че сме тук днес на този ден, да ги ославим. Добре. Има ли друг да благодарим? Да се изправиме, тогава да се молим. Нека да се молим за сестра Елеонора, която е оперирана. Паднала е от леглото си, чупила си там ставата. Оперирана е. Помощливо да кажи. За сестра Таня, тя е от Бургас, от мина Черно море, на която къщата имала пожар преди 5 години и няма средства да я възстанови. И живее в една стаичка, си е приспособила с дупки по тавана, с изгорени стени, под и така Бог да промисли. За работа, защото пенсията е 130 лева. И Бог да я благослови с работа. Бог да промисли и за тия, които определят малките пенсии, защото те не си дават сметка, какво значи 120 лева, 110 лева пенсия, какво да си плати, дърва ли, отопление или осветление, какво да си плати. Това е по-малко от един кубик дърва, с които трябва да изкара зима. И въобще, не е само тя, са да ни бъде за положение. Слава да бъде на името ти, всемогъщи Боже, благодарим и ти, Творец и Господар на Вселената, че ти си който държиш в десницата си цялата Вселена, държи целия свят, държи църквата, държиш ми и мен, държиш и моите брати и сестри и си ни обещал, че никой не може да ни грабне от ръката ти. Амин. Благодарим ти, че ни опази през изминалата година. Вярваме и уповаваме, че ще ни пазиш и през тая година и желаеме, живееме ли, умираме ли, Господни да сме. Амин. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, Исусе, че умря на Голгота на кръста за нас, търпя. Остави се един от твоите ученици, ти знаеш неговите намерения, опита се да го вразумиш, но той не пожела да се вразуми. И ти изтърпя страшни мъки на Голгота на кръста за мен и за моите брати и сестри. Благодарим и ти, Господи. Благодарим и ти за Твоите страдания. Благодарим и ти за Твоята смърт. Благодарим и ти за унижението, което Ти понесе заради нас. Господи, ние понякога ни е срам да кажем, че сме сгрешили. Срам ни е да кажем, че сме излъгали и то без да искаме. А Ти търпеше унижение, заплювания, всичко това изтърпя заради нас, грешните, за да можем да имаме тая възможност да пристъпваме към престола на благодата и в Твоето име да молиме Твореца и Господаря на Вселената за тези всички тези нужди, които ги прочетах и които ги предложиха сестрите и братята. Ние Те молиме, Господи на силите, да прегледаш тези молби на тези наши сестри и да отговориш според тяхното желание, но най-вече според Твоята съвършенна воля, защото Ти знаеш кое е най-доброто. Молим Те, Господи, да помилваш сестра Елеонора, която
е с чопен крак, којато е оперирана, да се възстанови отново и да ја видим отново в църквата. Помилвай и сина, и Сашо, да дойде до пълно и спасително покаяние, да бъде освободен от алкохола и цигарите, да разбере, че майка му е била строга с него, защото това е за него добро, да не погине душата му. И обърни сърцето му към сърцето на майка му и обърни сърцето на Елеонора към сърцето на Сашо, да се приемат като майка и син. Господи, и сега в този труден момент да си помагат. Молиме Те за всички, Господи, разделени семейства, които по една или друга причина страдат и особено техните дечица, Господи, да спре това разтрогване на бракове в България. Молиме Те, вразумявай мъжете, вразумявай жените, Господи, и помогни им, въпреки че са разделени, да се молят един за друг, за да не погинат душите им. Амин. Молиме Те, Господи, за този брат Димитър в Шумен и особено за тая директорка, така искаш да се молиме, когато се срещнат с Димитър, брат Димитър, тя да изповяда, че е повярвала, че ти си живия Бог. Защото ти си мощен и силен да й се откриеш, както се откри на апостол Павел. Мощен си, защото всички откровения, видения, сънища, обстоятелства, служение, всичко е Твое, Господи. Обърни я към себе си. Амин. Ние Те молим за всички наши противници, всички наши роднини, които не са се обърнали, които не са Те познали. Молим Те през тази година, Господи, да работиш в сърцата им, да ги привличаш към себе си, където и да са, тук или в чужбина. Привличай ги, променяй ги, доведи ги до себе си и прибави ги към спасените, Господи. Алелуя! Господи, прибави ги към спасените, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, и за нашите управници, вразумявай ги да разберат, че с техните планове, ако не са съобразени с Твоята воля, до никъде не има да стигнат, но да се съобразяват с Твоята воля. Молим Те, Господи, за нашата малка, хубава страна, дал си ни едно кътче от рая, Господи, но как го пазиме ние, какви порази правиме по тази наша държава? Ние Те молиме да ни опазиш от природни бедствия, от катастрофални земетресения и наводнения и други бедствия през настъпващата година, от взривове опази България за напред да не гинат човеци. Господи, молиме Ти за тия, които пътуват по пътищата, по шосетата, по въздуха, по морето, пази ги! Пази ги, Господи, каквито и катастрофи да стават, да няма жертви. Милост за най-маничките, за децата на България. Милост за това момче Християн, което е на хемодиализа. Господи, помилвай го. За медицината това е невъзможно, но за Тебе е възможно Ти да му създадеш нови бъбреци, нова отделителна система. И това момче да израсне, да бъде и церено и да прославя името Ти. Молиме Те, Господи, и за други, които са на болничните легла, които чакат и церени от Теб. Молиме Те за сестра Теменушка, изгори бактериите в тялото й и дай съвършено здраве и съвършено изцеление и освободи от този дух на грип. Освободи се с растело от дух на немощ. Молиме Те, Господи, за Адриан в Брюксел. Той е много по-добре, но ние Те молиме да бъде съвършено добре. Съвършено изцеление молим, Господи, да му дадеш и укрепи вярата му и вярата на майка му, Господи, да се държат здраво за Тебе и Ти си мощен и силен. Ти възкресяваш мъртви. Както Отец възкресява и Ти възкресяваш, Господи, слава да бъде името Ти. Затова това, което е невъзможно,
за билките, за лекарствата, за медицината, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. И затова Те молим и за тия хора, които са болни. Молим Те за детенцето на брат Петър и сестра Елмира, което е попаднало под някаква страшна алергия, цялото се подува. Накрая се открили, че това е от някакви прашинки, от папагалите и от врабците. Ние Те молим да възстановиш това дете и да го изцелиш съвършено. Господи, защити го от алергиите и изцели го съвършено. Сине Давидов, смили си за моята сестра, която е настинала, затоплия и изцелия, но и тя да не се прави на голям герой, но да си пали печката и да стои на топло. Господи, защото годините и не са малко, 85-6. Ние Те молиме за Пламена, това момиче, Господи, което е на хемодиализа, на химиотерапия. Смили се за тая душичка, укрепи здравето и силите и цария, Господи. Смили се и за други болни, които са ни помолили да се молиме за тях. За домовете ни, за роднините ни, за синове, за внуци, за Кирчо, благослови го, освободи го от това дух на страх. Молим Те за Петя, освободи от това неверие, Господи, говори на сърцето и цели крака и очите. Молим Те за Петър, брат Пепи, Господи, махни причината за неговото изцеление. Нашия мил брат Йордан влиза в болница на операция и ние Те молим за брат Йордан. Сили му дай! Покойствие и мир дай в душата му и благослови лекарите да бъдат Твои служители, които да извършат точно и правилно операцията без никакви осложнения. Господи, аз Ти благодаря, че на мен са ми правили операции на пръстите, на главата и други неща и Ти ми прати много сериозни лекари и аз Те моля да ги помилваш, да ги благословиш. Ако не са между живите, да им простиш греховете, защото те са вършили добри неща върху човеците. Така Те молим и за такива лекари да попадне и брат Йордан и да бъде изцелен. Да се върне при сестра Васка и да славят заедно нашия Господ. Молим Те, Господи, за брат Иван и сестра Мария. Ето ангелите се застъпват за тях, Сатана ги изисква един след друг, но то няма да стане, защото те уповават на Тебе, Господи, и Ти ще ги пазиш и ще им помагаш. Молим Те за майката и дъщерята на нашата сестра, които и двете са болни, едната от ляво, едната от дясно у дома и такива други, ако има, които са болни от грип, от настинка. И занапред Те молиме всички ние, които сме тук на това място, опазени от настинки, от заболявания, от препъвания, от падания, от наранявания. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни и очисти ни от всяка неправда, от всеки грах, от всяко беззаконие, които сме извършили болно или неболно в нашия живот. И сега, когато ще пристъпиме и ще си спомним за Твоята смърт и Твоите страдания и ще вземем от тия дарове, за които Ти, Господи, си ни предупредил, че това е Твоето тяло и това е Твоята кръв, да не ни изгориш, но да изгориш в нас, както предложи брат Патрико, всяка гордост, всяко високомерие, да изгориш всяка заблуда, всеки грях, а нас да ни опази живи и здрави. Господи, помилвай ни с нас и в нас остани Душе Святи и Ти си животворящ дух. И ние Те молим за всички наши брати и сестри в София и по другите градове и села на България, където има наши брати и сестри, които ни помнят в молитва, ние пък сега Те молим за тях, докосни ги, помилвай ги, благослови ги. Господи, има деца, малки деца,
момченца, момиченца, болни от диабет, Господи, молиме Те, тия деца ги развържи и освободи, докато пораснат да бъдат развързани и освободени от този дявол на диабета. Помилвай ги, Господи, молиме Те за този брат, който без работа, без квартира, промисли и помогни му да се устрои и да си намери квартира и работа. Молиме Те за сестра Здравка и целия род. Молиме Те за сестра Гинка, за Димитър. Молиме Те, Господи, да го освободиш от страха, да освободиш и Кирчо от страха, да освободиш и Атанас, да го развържиш и да ги освободиш. Молиме Те за брат Димитър да му дадеш сили. Сила му дай, Господи, както на Халеб, както на Исус Навин, да ти сложи в дълбока старост. Господи, молиме Те за ония наши брати и сестри, които са напреднала възраст, бъди им подпорка, пази ги от препъваници, от паданици, от настинки, пази ги, Господи, и помагай да опазят най-вече вярата си до край. Благослови ни, благослови, Господи, нашите брати и сестри от Пловдив, от Пещера, от Перущица. Ето, обаждат се да се молиме за тях от Кюстендил, от Дупница, брат Станко, помилвай него и църквата там. И цари сестра Валя, съвършено и цари освободи от това пожълтяване на кожата и лекарите не могат да открият, но ти знаеш причината и затова те молиме. Махни тая причина. Молиме те за сестра Мария, за нейната дъщеря Кристабела, за нейния дом, за техния дом. Пази целия им дом и опази ги от всякакво зло и благослови ги и да настане мир и радост в домовете им. Молиме Те за Марко, чуй молитвите на майките и промени сърцето му. Промени сърцето му, Господи, слава Тебе! Благословено да бъде името Ти, милост за брат Панталей, за съвършено изцеление от дископатията. Господи, да няма никакво повторение и влошаване след операцията. Господи, Ти знаеш колко молитви са пренесени за Кристина и сестра Розалия. И сега те молим и пред настъпващата година дай разрешаване на този проблем. Да настане мир в дома на сестра Розалия. Господи, смени се за този дом. Също те молим и за сестра Любомила, Господи, мир да настане в душата и в нейния дом. Пълен мир в душата и, Господи, помилвай. Молиме Те за всички наши домове, да има мир в домовете ни, да има здраве и радост в домовете ни. Благодариме Ти, Господи, на силите сега. Желаеме да Ти се помолиме, Отче святи и праведни, всички заедно и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несъкровен, един същен с Отца,
и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, свет от небесата, и съблагодарил Духа Свято, и Дева Мария, и само човек, и бе растна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна на третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отрасно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някакво откровение и видение да бъде изповядано. Да. За дрехите. Ово, за дрехите. Отче Свети, благодаря ти така. Си име достъп до Твоя благодатен престол. В името на Твоя възможен Син. Разпрекъсна, разпресна за да се откри пътя за Твоя престол. Да ти кажа Слово. Престол на многообразната Божия благодат. Благодаря. Слава! Сията се мой мъча Бога в името на Твоя възлюбен Син, да благослужи тези грехи. Тези грехи представляват тези тела. Те са обръкни. Не знаем нищо за тях. Но Ти знаеш всичко, що потребва всичко. Но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, но да живеш да не е съгрешавал. Но не знаем също Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син понесе греховете на целия свят и такова всичко на Голгофския кръст и с Неговите рани Ти кажеш Словото Си, сме изцелени. Затова да се молим Ти, Отче Благи, да действаш Святия Си Дух в сърцата на тези люди, да възгориш тази вяра, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Затова да се молим да действаш с Твоето Слово и казваш чрез Псалмопът да се изпраща Словото Си и то ги изцелява. Моля да се изпъти Твоето Слово. Амин. И тези люди да бъдат съвършено изцелени. Амин. Да бъдат бъдат болести. И да причиняват тези страдания. Заповядаме ви в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата. Амин. Напускайте душите. Амин. Напускайте духовете. Амин. Напускайте техните мове. Амин. Напускайте техните дълго. Ние ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Ние нямате ни отделени участие. Вън врагове. Отивай там, като Бог е питал място за вас. Не се връщайте никога. Не отвръгвайте нито с това друго душа. От името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Да. А? Забравих Николай. Ще се молим, добре. Всички Николаевич се молим. Марта, Николайна, Миляна. Така, вижте да се спиете малко, ако има празни места някъде. Е, там има места някъде. За Християн. Да? За Християн. А, брат, за Християн. Нали на кладниците правят едни така конструкции, дето има един барабан. Да. Те са навива веригата с кофата. Първо на местото на барабан имаше една камбанка,
След това се извади една кофа с вода. И после? И после това свърши. Кофата с вода и свърши. Чиста вода се извади. Се вади. Да. Ами, чиста вода. Словото Божие. И за брат Димитър, когато се моли за, за този брат Димитър, да, за сила, за да, почувства благодат. Друг. Панчо, бързо става, че не бъде. За роднините, когато се моли, виждам една сграда в груб строеж, недовършен. Груб строеж. За всички наши роднини Господ строи жилище. Само трябва да кажат, помилвай ни Господ. За този християн, който да се моли, виждам един работник, който държи голяма бор машина с дълга бургия и пробива нещо в земята, обаче като пробива хвърчат много искри. Не знам какво ще рече. Роднините на християн са камениста почва. Трябва да се работи сами да се пробива. Затова хвърчат искри. Да. Така, за Йордан. Брат Йордан, виждам един водоем, такъв като река. Много тих водоем, просто водата въобще не се размърдва. И около водоема има голям, много гори. Просто всичко е зелено. Пълно е с гори. Мир, мир ще има брат Йордан там на операцията, да не, да не се страхува. За брат Димитър ще си премине в дълбока старост сит на дни. За Христина. Значи виждам някакво животно, което прилича на крокодил, обаче не е крокодил. И езинало с уста и отпред има остри зъби, ама дълги зъби. На крокодила зъбите са много, ама са по-древни. А това животно е някакво тъмно такова, не, не като крокодил, не прилича на цвета на крокодил. Но е дълго такова, като влечуло. И за дрехите... Голямо събрание се моли. Значи виждам тая зала, обаче пълна с много повече хора. Знаете ли какво значи това? Тия дето са и дрехите трябва да дойдат тук. Ще се молим и за тях, ама те като е оздравят, трябва да дойдат. Те свидетел. Това значи би дежа. Кажи брат. Петро, поведение имам за Леонора. Бял гълъб излетя, в смисъл докато се моля ми, той пър-пър-пър-пър излете някъде нагоре. Дай Боже, това да е Святия Духа, ма защо ще излети, да дойде, така си. Не знам, така го. Еми излетя, така го вижда, така го. За мъртта на брат Димитър от Чумен, дето е учител. Да. Виждам един рак. Един рак виждам, рече рак. Не знам какво означава. Страшно. Орел, рак и штука. А може би така ще стане с тая директорка, нали, един ще дърпа насам, оре на там. И по-добре е в такива случаи да не се препираме. Като не вярва, заминаваш и го ставаш. Казваш му, ние сме дължни да му кажем, нали, той ще ми се вади. Кажи на директорката, ще дойде време да застанеш пред Божия съд, да затвориш очи, ще видиш, че това, което ти говоря, е истина. Но ти, ако не вярваш, това си е твой проблем. Аз вярвам, чао и то. Не се препирайте, защото няма да стане. Няма да стане, само се създават препирни, когато не вярвам в това. За теменушка на брат Жоро, виждам брат Петре, брега така и на водата как леко се плиска, съвсем леко, брега.
Еми, разбираш ли какво значи? По брега на морето. На брега на морето е света. Дали, тя иска да измъкне дъщеря си от света. Но вместо да измъква дъщеря си от света, тя отсива към света. Много майки по този начин, за да угодат на дъщерите си и на синовете си, вместо да ги извадят от света, те отиват света. Те съгласяват това, което те казват, че там е много хубаво. Ли, в света е много хубаво. Обаче апостол Яков е категоричен, който люби света. Какво става? Няма дяло в Бога. За сестра Ани. Моята сестра. Моята. Значи, виждам и отваря врата. И аз фактически поглед отпред. Тя отваря вратата и се смее. Засмя се нещо. Не знам кой идваше. Но така виждам. Отвори вратата и се засмя. Се едно леко идва, на който му се радва. Не знам. Така ви казвам. Да, но дойде Лука. И за брат Йордан. Имаше там и други неща, но не са ясни, затова не ги казвам. Но най-накрая го виждам, сложи един кръст на рамото. Кръст? Кръст на рамото и го носи. Ма, нали, не така. Преметна го е като най- през рамо и ходи. Брат Йордан си носи кръста без да роптае. Без да мрънка, без да роптае, носи си кръста и си мълчи. Казвай. Бойке, ела тук. Не, аз с две бележки само трябваше да предам и за късня фотографка. Едната и от другата от Светла за дъщерите и да се моли между отношенията им и за някакъв багаж. Да се върнат те към майка си и да се... Ами Господ ги знае, да. А за напред, ако искаш да ги прочетем, да. Трябва да идваш по-рано. А сега аз казвам, Господ знае тия бележки. Аз съм сигурен, че знае. Да, и за един братовчет... Но не може да идвате на края на службата и айде сега ние ще свършваме, носиме бележки за молитва. Ще ги прочета въпреки всичко. Бог е верен. Господи, нека душата ми да се... Децата ми да се обърнат към Тебе, и към майка им, Здравка, с молба за Еди, който е опериран под рак в гърлото. Здравка. Той Еди, вярва ли? Да, вярва и в момента има болки в гърба, в кръста го боли. Нещо, кръста го боли силно. А, и кръста го. Ами ще се молиме за едино, за рак трябва пълно покаяние. Мирен договор. Да му занесе един мирен договор и едно по едно да се отрича. А, това го чете. Това е. А за Светла? Молитвена нужда, сестра Светла. Децата, Боряна и Естир. Как? Естир. Естир. Ама с малка буква. А, с голема е отгоре за Витове. Значи Боряна и Естир. Багаж, спазване. Опазване и получаване на багаж. Какъв е тоя багаж? Не е багаж. Не е багаж. От чужбина да не е? Не от чужбина. Не е къде от някаква квартира. Но тя иска за децата да се... Нали, да се... Отново да се свържат. И също за дома, за Весела, за Пламен, за Никола и за Антон. За тия деца, Господи, ние ги предлагаме пред Тебе, молиме Те да ги благословиш и да ги помилваш. Макар и накрая, ние вярваме, че Ти ще ги помилваш и ще разрешиш проблемите на тия деца. Амин. Брат Димитър, заповядай.